Just forget it. We should just forget it how we hit it in the morning. Uh, we should just forget it how we hit it when it's morning. Uh, cause I'm gonna never get it back from you, so I can just forget it. And I'm gonna never give it back to you, so you can just forget it. We should just forget. can find Vamos. Oh yes. Oh yes. Welcome boys. Uh, не знам за теб, но аз мега много се вълнувам. Даже я да ти дигне малко гласеца. Тест, тест, тест. Дигни, дигни то меден гласец. А, така е. Сега вече всичко е перфекшн. Играта uh! сме. Скоро трябва да ни дадат линкче. Да, аз гледам, че съм в играта. Ама фелеца нещо пише ти, ще влизат ли? <сък> да бе, те нещо гледам, че даваха супер много зор на играчите да са някакви мега точните по конец. Но явно нашите съседи ги няма. Нещо са... Нацапали са гащите май. Много е вероятно. Аз чекнах тук в Ликвипедия, викам... Девин, какво става с тия отбори? Ние сме бе групата, аз даже го линкнах и в чата. И гледам Северна Македония, ми аз от тях знам само Стойков, който ще им играе нали, а, мидлейна. Да, ама сравнявам техния мидлейн нали, и ховарвам България нали, нашия флаг. И гледам на нас пише OGBZM и някакси да, нещо грам не ме е страх. Ма грам не ме е страх. Отделно гледам Carry Tune Tension Tribe. Оффлейнъра ни от Тим Нигма, Бил е чемпион. И някакси съм доста конфидент за тази мога. игра. Да, да може да друго. Съм... Иначе ако трябва да говорим за македонците, те в Бали бяха в а, директния слот в плей защото бяха станали втори в Европа. Но Украина тогава поради войната и бла-бла-бла не отидоха, бойкотираха световното. И всъщност те дойдоха от второто място на, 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 техния слот. И гледах играчите, че имат само една или две промени, да мек същите си. Така че, нали, не се запоценя от по-добрите отбори, са, но при всички положения на хартия. Ние би трябвало да сме радостни след няколко часа с усмивка на лице. Да. Тук даже в чата подават още инфо. Освен тия тримата, Фелец от София и лъджа от неизвъчимите. Което е така, се е така. Абсолютно. аз разгледах и другите отбори. Утре, между другото, а, то понеже имаше програма, Пичуа има малко промяна в тая програма. Утре на обяд от 1 часа а, ще се играе нашия матч срещу Азербайджан. Така че, а, 1 часа отново тук. Така ще играем Best of 3. И то всъщност, а, от това са мачовете. И после има финал, който полуфинал е без който е буквално и релевант. Той служи само не, за сиринг. Не, има, има, още един полуфинал. Дали? Финал. Да. Три мача Като... плюс финал. Два мача, после полуфинал и финал. Уху. Като ако следват същата логика, която следваха в Европа А, защото нали са разделили Европа на А и на Б, ако следват същата логика, би следвало да сме срещу сърбите, които заедно с Турция, според мен са ни най-така... Македония, Сърбия и Турция са най-силните измежду всички отбори. Там са ти и този кун и Боранижа. Да, и миксата и той от IV. Да. Така че, most likely, ако всичко мине гладко, ще сме срещу тях на полуфинал, който трябва да вземем задължително. И вече финала можем на загасен монитор. В смисъл, ще яко да сме европейски шампиони, разбира се. Не? Да. Определено. А момчета, сега е 8.25. Официално играта им трябва да е започнала след около 3 минути, според админите, ще ни дадат а... достъп до самата игра. Понеже стрима да е лайв и съответно да не слагаме дилейче. Те са си го предвидили този път. Реално а, организацията от миналата година доста им Нали, Гледам, че доста хора се занимават с... А, нали, вече с самия евент, с а, самия турнир. Дискорда има е доста развит определено. Вече са ни дали тук някакви оверлечета, едно друго. Дали, можеха да се постарат една идея повече, дали, можеха да, да накарат дизайнера им да ги направи анимирани поне. Ама... Аз а, видях, hmm. че на македонския стрим си е анимиран. А, добре, <laughs> значи за едните може. Добре, добре. Вътрешната информация е, че лид дизайнера на ISF е македонец, така че той силно се е погрижил. <laughs> погрижил се е момчето. Ясно, ясно. Знаеш как <laughs> е. Явно има наши и ваши, ама... след тази игра, мисля, че ще има само наши. Аз се надявам лично на, на, чисти две игри. Не очаквам никаква съпротива. Защото още преди днешния ден нашите момчета бяха зверски. Ама зверски надъхани. Специално в джоята. Той даже а, вече, вече стяга багажа за Румъния. Защото знам, че има бив с един от а, участниците на, нали, на, на този турнир. И даже му е казал, ще се видим в Румъния. <си> <си> да, да, с Дрима. Така че няма, няма слабо тука. тук. Тук се игра на, на унижение. Те в гледам, да, няколко, пишат. Да, да Няколко да? нива има в О, да. Както... Просто... Да. Иначе, да, организационно нещата издържат поне сега доста по-добре. Ще видим. те Някои хора ги съжалих в Бали. Те реално бяха в Бали, но не видяха в Бали, защото бяха толкова малко, а имаха толкова много неща да правят, че то си пролича тогава вече организационно. <laughs> там се стигна до това и да мятаме монетка по едно време. Беше, да, тайбрейкърът да... беше великолепен между другото. Иначе да, гледам, не пусна ли се и да? Тя трябва да ни Но... да даде и достъп до сървъра. Съответно, че не може да влезе в драфта. Би трябвало и у вас сервърчето, да, watch-сервърчето, да. Да, само е трябва да ни го дадат. Това е, това е въпросът, гледам, че пича стръгалва да го напише, нали съответно, форматирано. Чакай аз да го притесня, докато пише. Дай сега ще заедно остане нещо, тук не може да вземем линкът, че подее. е. А така, тенкс да си знае, точно. В чата иначе пишат, ако плеба е в настроение три игри, ако играят сериозно 2. Ерон <laughs> се <laughs> <laughs> oh. Добре, поне, си знаят хората. Гледам, че посъбрах се доста хорица. Реално. Ево за което. Покажи картинка от играта си. Мама. Търпение нямам. Той ще ни е драфтера. Аз това даже не си направих дори да ги питам момчета, понеже Бузимана пиква за OG. Плеба със сигурност ще иска и той да има на меса. Надявам се Mind Control да държи... пиква за OG, бе. Еми да. Това е много яко. Да си толкова малки е с такъв. Аз ще драфтам пич вече вие нещо. Ми да, определено. То е сериозно. 10, а, 10 и... минути писа, please help with the server. Чакай да пишем в другия чат на този другия господин. Този снит, между другото, му гледахме профи в дотата и се оказа, че има нещо от труда на 7000 игри с чен. <laughs> само нещо подобно. Такъв човек. Сериозно, не че и е моят човек, New Official, и той присъства, Head Referee, А иначе, какво щях да каза, загубих си мисълта. А, че по-скоро мухата най-вероятно ще драфта плеба. mm uh -huh. А и не се лъжи миналата година, май той драфтваше. Да, да. Така че. Това най-голяма тежест. Най-вероятно и на него пак ще му дадем капитанска талента. Но. И е, че в крайен случай, ако нещо изпържат, тия можем Можем да направим и силно с Клинфи, да може да. Ще да, да, да. Клинфи и да определено. Фисът, то това е крайен вариант. Наистина, крайен, крайен вариант. Но мисля, че няма да има проблем, защото гледам, че на другите игри дадоха им Watch Servers. Трябва и на нас да ни да дадат. Сега то остава Реално... на нас да ни да дадат вече по да. Реално са плейнка, но може би трябва да минат 5 минути. Да, те така да казаха. 5 минути и тогава тога пускат. Опа, ето го Watch Server и... Won't be, won't 5 минути. Добре, броиме 5 минути от сега. Няма 5 минути. Направо аз пускам да зарежда никакви 5 минути. Да, чакаме гейма да започне само бойс. Аз съм я пуснал вече да зарежда и така. Да, понеже има Dota TV дилей, нали съответно, пак да го кажа а, uh, дилея от Dota tv -то, а не от стрима, ние сме си лайв. Нали, по-удобно е така, нека те си го ограничават, въпреки че не виждам кой ще е билзва това нещо. Още повече, че uh, те си имат мисля, че и представител в Дискорда. Още не са дигнали май нивото, че да ги карат да си пускат камери както на, uh, на DPC-то. Но ви... най-вероятно и това а... ще стане. В тази превара всъщност караха момичетата да спускат камери, но те не бяха публични. И само за доказателство, че всъщност те си като от компа, което беше много интересно. Да, да, да. чак направо. Окей. Okay. Иначе че по принцип им записват войсовете. Има да, видях, че има рекордерч. Да. Е, ще ще да е ефектно, нали, и с камерите, но. Аре, примерно за DPC-то. Не се чува другия човек ли? Или не се чува добре? Кое от двете? <laughs> ще чакаме фидбек от чата. Адекватен, надявам се. Аз се чува, може и мога да дигнеш с едни 30% и ще съм файн. Смисъл, пуснал си стрима и се чуваш. Да. Добре, веднага дигаме още малко. Да не се напрягат хората да ми чуват гласа, I guess. Да, тихо се чува. В смисъл, разликата е огромна от не се чува и чува се тихо, нали. Хубаво е да, да се уточним с фидбака, но да. да плюс минус 2 минути, бойс, и сме in the game. Българи юнаци, много ясно. Абе, друго си е като е някакво такова на национален левел, държава срещу държава и някакси се хакваш ами, екстра. И, аз си го обяснявам последния начин, нали години наред, а... поне при мен е в моя стрим и в групи и навсякъде върви този въпрос. Защо нямаме български дота отбор? И всеки път обясняваме, няма как да стане, не може, нали, и тем подобни. И изведнъж за втора година ние събрахме отбора. И, и, смятам, че доста адекватен отбор се събра. И сега е време. Направо Dream Team. Да, направо Dream Team, както се казва наистина. И сега е време този Dream Team да покаже на какво е способен. И съответно, тия, които задаваха този въпрос, защо нямаме БГ отбор, къде ни е БГ отбора и, и им подобни, трябва да са тук и да се портват. А не утре да питаме, а, какво става, нали? Понеже виждам в чата някой пита за Азербайджан. И аз искам да им благодаря на тия пичове, защото ние ги помолихме утре всъщност мача да от един часа заради нас. За да може плева да играе. Утре ще сме без майнд контрол, но мастер майнда да съм сигурен, че ще го замести също достатъчно добре. те днеска са изгубили служебно от Македония, но успяхме да поручим македонците е от по-рано защото точно имам някакъв сблъсък с часовете и като не са се разбрали, не са могли да играят в оговорения час и града Ай, в тях. Това е малко неприятно, още повече, че оп, ние имаме игра. Не знам при теб дали зареди. Да, but... connecting, да, тук на да. и сме... And we find boys. Добре. На no Нашите момчета са Radiant. Съответно македонците са дайер и имаме first pick priority, guys. Да. Тя какви сте наблюденията? Кое всъщност е по-силното? First или second? Или е по-скоро много зависи от... Тук вече ми е спорно. Тук вече ми е много спорно, защото на first pick, нали, примерно, че си вземеш някой топ имба. Обикновено това беше Timbersaw. Да, ама на, на second pick, ако си, имаш два пика. И там вече може избушнах с някаква доста сериозна контра. Но все пак да видим. Батрайдър да. естествено за нашите момчета. И да, беше прав плева драфтва. Аз доколкото поне имам някаква информация от играчите. Тук е Стойков не го виждам с кой акаунт е, но си имам по-сингейм ще се види, не знам. Въпреки че... М мисля, че е фън плюс фън. Да. Понеже Зато той... Той е си някакъв инволкър спамър. Но пък ние имаме и божимана от нас, така че не знам. Което, нали, знаем, че не е инволкър спамер, но да. <shonto> не знам дали си стигнал там да има някакво... Да има бака за инволкър? Аз бих си изкефил. Иначе Батрайдър и Брудмадър махат нашите мчета. Съответно, за момента македонците, само Бистмастър и предполагам... Оу, Медуза! Това дали няма да е First Pick не, Undying. Undying за фейлеца. Да. Това е много хипи, че са му буснали петичките. Това гледам, че сега с Томба и Шарда доста, доста често и непро Не се възползват от самия Томб и по време на файта Керито влиза вътре, така малко да чиване за секунда-две. Опа, къде ми е Керито, няма Керито, излиза и ги избива. Та, да видим сега. Ето го сега, нали, секънд пика, които са македонците. Да видим какво ще пикнат. От тук наистина, универсал героите... Оп, Тимбър Солч. Нали, последния пач беше малко нърв за тия универсал герои, ама... А ето ги. Охо, Тимбър Сол и Текис и Инста Морфлинг. Тук сега големия въпрос, защото и Божимана играе Морфлинг и плева играе Морфлинг. Ще се сбият ли за това морфлинг? Това искам да питам аз. И веднага, и веднага бан за Ancient. Е, е, че, да, те че са леко са, те, че, те че са леко са го нърф, нали, но може би е все още. И цяло мисля, че всички Universal герои, то крайно време беше да отнесат някакъв нърф, то просто не се играеше човек. То не беше дейми, то не беше чудо. Недялко, Unkind One Baby, мерси за речето, въртленце, успех на нашите. Знам, че специално Ело, за това тука... си да, Пиела и той замина. Ще остава да банат и антимейджа и да секюрнем тоя морфлинг да има One Man Show. Е Реално плева си го пикна и си бан на, и си банна контрите. Да не го притесняват. Последното интервю, което Божимана даде офишелка, нали, офишълка, да. а, питаха го за Тимбърсола съответно. А, как го контриш този герой? Той каза, може и да знам, а няма да кажа. Съответно. И сега, и сега ще разберем дали ще покажат как се контри Тимбърсола. Реално. Защото ми е много любопитно, що го оставиха. Не е като да няма TimberSoul плеери, и Mind да Lane и Божмана на, нали съответно, на Mid Lane. Просто даже игрите с OG беше One Man show с това TimberSoul. Даже особено последната им среща, мисля, че с Shopify Rebellion, пак беше What the fuck. Просто стайлинг, наистина. И, Но... и не знам, що го оставиха реално. Почха за на Реално обаче баннаха пангото. Джастинки mm -hmm. е Тимбара е Флекс за тройка. Uh, но но пак, от друга също... страна, ако имаше, ако имаше някакъв герой, който да изравнява това, че Стойков е по-слаби играч, със сигурност това е Тимбара. Mm -hmm. Енчантере? Е, това е другия съпорт, където е с много голям уинрейд. Така, е, че, то, а, това е много нереален герой, да... дори GH направо като го караха да прави, нали да сортира съответно а, сепортите, да направи един лист и Enchantress му беше STRK за този герой, просто не се коментира. Въпреки че реално като се в момента и Morph това е на enchantress със сигурност се съсипват. Това е Lajoy Рубик. 100% Lajoy Rubick тук. Да. Реално този не би следвало да е проблем. Имаме достатъчно бърз да го изключваме като first target от боя със сигурност. Regret... А дали има вариант сега, нали срещу този Team Морфинг да наистина си остане на мидлейна lane за божимана и съответно плева. Тук нещо ми се върти Monkey King. Нещо ми се върти също и Луна. Е Глям, че последно време този герой пак го върнаха доста... А, нали, в Metal Sonic ако има Timber адски много Magic Damage налива. Ами аз често казвам, не съм го засичал скоро, но mc класика, жанра. по-бързо, че нали ти има останал чизкейк от на GH рождения ден и... <съща> Въдете ми Dark Seer да ги пробвам. Това си е един от неговите герои. Комфортно-то комфортно комфортно комфортно, здраве му кажи. Не казвам, че е 300 лева World Class Dark Seer, ама е 300 лева World Class Dark Seer. Нали, just in case, да не се чуят хората. Някакъв чата казва, гледах на плева много добър Мънки Кинг на ранг. Да, той си има един от сигначър герои, със uh -huh. сигурност. То даже миналата Миналата квалификация, точно Мънки Кинг игра, даже последната игра. А те бяха много долни. Играха Мънки Кинг и Джакиро линия, просто, нали? Това толкова ми е запомнящо, че. Не знам, аз наистина смятам, че това може да е морфинг за Божимана. И плева сега да, да има Last Кери. Carry. тук Но, македонците вече правата, се бъдат много. Адски да, много. То Дарк Сира нещо ги вкара в шах, mm -hmm. кача ли и не го очакваха. Е може би и те се чудят сега, тоя okay. морфин къде ще okay. бъде. Okay. Айде го, Блъд Сикър. Това е файн, това е файн Кири. Селф състейнва се реално, Аян Шиела не го притеснява толкова. Те имат само 25 секунди остана, нали? Това между другото, ако беше познавана нищо чудно и на него, да му бяха останали само 25 секунди и то бавните драфтери. А са... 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 представяш ли си Darkseer, <laughs> Честно ти кажа, в този състав момчета пак да каже, ако са решили да се позабавлят... Уф! Наистина очаквам абсолютно всичко, както ня... мисля, че Дебъка в чата написа. Това е Рубик Мидъл. Честно да ти кажа, ако решат наистина се повляват, мога да го направят това нещо. И, и наистина може и да се получи. Но едва ли, тук момчета все пак тази игра ще приемат много на сериозно. Все пак е, национал сме, играем европейски квалификации. И влизаме да бием, не да се лигавим, съответно. Със сигурност, според мен, така първата игра ще е най-трудна на нашата гледна точка, че поради този гъстен цикъл в просцената, те не са имали време да цъкат заедно, както имаха през декември месец. Но, да, ще видим как ще изглежда отбора, колко ще е стикован. Но познават се достатъчно добре. деца викли, играли са и преди. <съкължи> Трябва да е okay. окей. Тинкър Бан ще го коментираме ли искам само, нали? флашбакс от миналата година на ISF, световното. Добре, че го баннаха. Интересното е, че нашите момчета не вярват, че то Тим Баршеми е и продължават да банват. Ами толкова е мидъл, трябва Стойков да го играе. Така че... Е, по-скоро се подсигуряват дори да е мид, да е със сигурност на мид, а не да има нещо кофти на мида. Дето... Че е против пикани. Не, не вярвам, Боже, тук да скочи с Сара Корден. Много ще е кредит това. Не, това, това, не това ще Те <laughs> Темай и, и него, да. Мисля, че на последния 33D пач и той, и той хапна малко нървче. Мисля, че кулдауна на Tempest W беше значително а, доста по-ъпнат. И да, тук, между другото, една тияйка, мисля, че ми хареса и то доста. С, нали, с, бързия си фарм, съответно а, с дезолатора плюс мелт хита, то енчантърс направо бамбито стана филе елена, някакво да си го спестяваме. Отделно не знам, и срещу Тимбър би ми дали, харесал... Не знам дали им трябва още едно решение срещу енчантърс, реално имат. Ми дай то не е само срещу Enchantress, те и Tower ще хитват с, с, с тази Просто нали знаеш, ако стомпне, Особено сега както гласи муж за Мидо, понеже все пак Плеба е ушмастера уж мастера на водния покемон. Така че не вярвам да го отстъпи. Въпреки всичко е възможно, но мисля, че сега Last Pickle остава за BZM. И, и наистина една тиейка ми се вижда доста файн. Опа, ето Аркорда на баннат. Съответно, нашите баннаха и Да. Баннаха, да? О, да. Да видим сега какво ще вземат. Също сега ще разберем кой Кери, кой е и Лина? Лина. Ей, то герой Лина, направо Лина го забравих на човек. Лина, то нали на с последните промени, то герой пак го върнаха. Силно се надявах да, да го пропуснем това, нали с Лината. А, няма как. Това ме кефи. Също булци и карако успеят да и най само и, тим, и срещу Тимбърсова да. пак. Да. Плюс енчантреса. Ще посочваме. Ще ми е интересно да видя какво ще се получи. Да видим македонците какво ще измислят. Те нямат никакво време реално за мислене. Има 20 пак секунди. Малко от задния джоп една лина изкарахме. Mm -hmm. Сигурно се, се изпотяват леко. Аз гледам, че тази новата лина доста, доста се практикува. И ето е темпуарка обаче за Емпорт. македонците. Добре, така, интересно. стойко, да. Темпварка Мидъл. Кимбърсол съответно, за офлей, като гледам. Да. Та, да, нашите момчета бизи е емлина. Е Даже, бойс, направо обръщаме тук. Да видите какво става. Та. Майнд контрол, Dark сир, естествено лъджа Рубик, плеба на морфлинга и фелец на андайнга. Как ти още от началото каза, любимия му андайнг. За него е драпал доста, със сигурност. <сък> да. Да. Не, честно казвам, като че ли поне аз да не мога да дам превеси на един и на другия драфт. Малко ми се струват такива едни. Няма някакъв clear от драфт. Поне аз така го виждам, не. Според мен много трябва да се внимава с тази и не трябва да изпускаме. Ами той би взема, му. Така ще му бие зад на мида със сигурност. Вече трябва да се види дали ще му помагат много, дали ще има ротация или Лината... Лината е крехка в началото със сигурност. Е, ротации. Тук четворката ни е от Джоя. Не е като да не са поиграли някой друг ранкет, някой друго лобби. А... Не е да, да, не е така без да прехвърчат някои искри. Ти си много слаб и тъй подобни. Та, определено сега ще има максимум комуникация. Петима българи и бих казал дори петима приятели, а момчета, между не са ни пуснали брутален сервер с uh, 120-130 пинг, не знам. Аз съм окей, okay, бе, 15. Не знам, аз съм на 130 15 -15. пинг. Временно. Възможно. На чия имам или нещо такова, да. но всичко е файн. Та, нашите успех момци! Те се разбират. Един език говори. <сълът> време е. сега обаче. Им Македония, директно смок. Тук дали няма право от фърст защото гледам, че се качва чак на отпоста. Ама ще има бизиал, може да го хванат. О, да. Да, по Я да е им пошъл, Директно е дигнал сей. трябва да стъм не, но тук няма бягане. Енчант, още един хит само. Оу, Fairy Fire oh. от бизием. Трябва още хитове и Enchantress се прибира. Важното е, че не оставиха фърст на темпуарката. Чото... Да, това ще да е тежко за мидмаджа, па със сигурност. Обаче македонци тук понатисниха малко. Аби, да, да, да. Тук прочетох нещо, което е абсолютно типично за, за нашия дискорд, по-специално Ладжоя към Бизи. <laughs> Поне това е подействало добре и е да. да. да Тук да обаче нашите не се отказват от тая руна. Добре, даже я взехме. Две руни за момента с нашите момчета. МС-то обаче отиде да взима и третата. Окей. Nice. Nice. И давахме ако фърс им прибрахме три руни. Да си знаят. Точно така, не трябва да отстъпваме. Нито един сантиметр, for Абсолютно. И те нашата я гледай какво става. Ладжоната, дали няма да остане тук долу да право вземат Динки или направо с телепорта си се връща горе. Как гледам, не, няма да остава. Направо се връща горе. Е, горе малко лейна и е семейство. Има диспелна плана си в някакъв момент. Сега ще видим да направо се почва Сито е готов. Всъщност той го изчака да, да пусне Майон Шела и тогава го, да, изчака го. Да. Но реално пак данните са доста по-различни, поне в началото, така че малко ще е кофти, ама няма да е мега хард на... каунтер. На долната линия ми е интересно, аз супер много се радвам, че отеки и си, Ситол отнесе, а, бих казал, един доста стабилен нърв на тази стики бомбичка. Не се играеше човек, просто не се играеше. Да, да. сте те обаче това, че беше просто несериозен. Та, крайно време беше малко да бъде пипнат този герой. Даже ми се иска още, едно, нека не ставаме на хауни. И за момент той би трябвало да успее да дилват окей okay, с, с, него. На плей не трябва да му е проблем. Предполагам Фелеца ще успее да, да, му се адекватна линия. Топ гледам че Ладжо остана на доста лоу. Е, не, Enchanter се даде, ще е взел гост, че... Да, да, тук ще го бейтнат, ще го бейтнат. И МСЦ трябва, да, трябва да го довърши. Да, ще го довършим, а... Всъщност... Да не, няма да, да успее. Веднага с енчанта. Може ли да кенсъл на този салф? По-скоро не. От джоята единственият му реген остава му едно танго. Веднага е поръчал хилинг салва. Рейм на мидъл поста, О, той е божимана просто го е райт right кликнал. Ела, приятелю. Погледни го. Тук ще му дойде ботъл обаче вече... на Стойков. Да, просто може би на Божима е бил малко по-рано ботъла. Мхм, mm -hmm, защото гледам, че той вече даже го е консюмнал. А ще вземат лота руните. Не, не, той сега, нали знаеш как стоят нещата с Божимана? Трябва, трябва да го тилтнеш и, и нещата излидат извън контрол за него. Това едно, аз така му викам на него, врачанския хълк. Типнеш ли го, направо идва рейдж мода, е сега ще видите как се играе. И направо ги запуква на One Man Show. О, не, това е точно както си беше и преди най отвратителния герой Лината. Пуска ти две магии и директно те почва на райтлик. Колко ще дилнеш? Ти стоиш и чакаш крипчето да, да остане на малко. Съответно да го аз хитнеш и през това време Лината ти е вкарала а, 17 хита. Аре, не. Да, поне тук има рефракшън да го пази. А той то, е то рефракшън се едно не пада бързичко. Гледам долу плева, даже си прибра и хилинг лотоса. Доста спокойна игра. Лините, да, да. Патова ситуация на всякъде. Трета минута, наистина доста, чил гейм, имаме един фърс блот. За момента никой не, не, проявява такава агресия. Като очаква... пази скил, Леба. Бинове, само веднъж. Това да, малко... Малко нечестно, плеба свичва и в същото време Блъд си направо затяга гуминките. Готов да излита. Рънър с много яки. Да, да, да. Просто полудя за секунда този герой, викам какво стана. Виждам на плеба HP-то. Това обаче свичва естествено, за да регенне. Да. Четвърта минута, Ладжоето ето дойде да, да помогне на BZM да се на и за Стойков да няма нищо. Е, такива е плевове искам да гледам. Да, ботъм лейн, тук някакви пингове имаше. Това има Том вече. Трети лео две точки Дикея, една точка Томстоун с нетърпение чакам да бъде използван. Иначе най-големия нърв, който а, не е специално за този Тимбър но като цяло с Субтарин Кора който вече не се, нали, не може да си позволиш да си разгуба вангарда и да, и на 13-те минути съм Субтерин сега ще си направиш Вангард, после трябва да си вземеш два Войтстоуна. Доста по-различно. Иначе, Наблюдавам тук сега ласт хитове та 14 единая има seeker Сикъра, Божимана след това с 13, -е. Плеба и той е с 10. Определено на другите линии не има е толкова фан. Иначе mc то малко изоставя с Криповете. Но това по-скоро е нормално, май. Ами те бая се харасваха на ми да са, леко ще дропне. Но гледам, че в... в... в Uh, Сера тимбара има леко така. Тимбара е малко по-напред в момента в играта, но докато но има предвид, че MC-то не може, си може mm -hmm. е да си ползва ще. на може да е нормално. Тук долу. Да опитам Ай да. <сък> не, той всъщност направо да си ги дръпна тимбърсола. Някакво го направят нашите момчета, така че. Да наближава 6-та минута е сега сега е момента, в който евентуално ще видим ротейшън, дъждовата вече, да, о, то тук се подготвят и някакви стакове. Да, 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 да. Той е МС-то даже дава инструкции. Иска да ми стаква, защото някой трябва да рекавърва. Да. Хлеба пак на 0 HP, което означава, че бъдат си Ужас. Това да, малко... Как да кажа, нож две остриета. Та, руната е на Топ рун спот, и идва BGM да я секюрне. Ели да сега с ладжоята заедно, могат ли да изчистят този енчантер с битера? Охо-хо! Направо лагуна, блейд. Да, той този хич няма да му си играе. Uh, да Морф рук и... тук иска ти Няма обаче още един стън, ЛСА, само една точка, 13 секунди кулдаун. Иначе направо плейснаха томба. се превъзбудиха нашите момчета. И то... Да, я му фереца нямаше информация, че няма момента. в момента. Mm -hmm. oh, Охо, двете баунти нова година за нашите момчета. Да не ми харесва това, че бълци и къде да сокне експириенс Ми, да? ми... Момент, че О, oh, отново LSA за този Enchantress. От джота и той се намесва тук с Телекинезис. Още няколко хита от BZM и секън Kill за него. Той вече е с Аркейн Бутс. Тук е някакъв ленс. О, oh, а тук е лошо. Но Джойката куриера му умря с бутушите. Иначе след една минута. Уиздем руните. Съответно, македонците вече прибраха тяхната. От джота отида да, да пребере и нашата, естествено. И колко е хубаво да му кажеш нашата руна. <съща> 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 -на обърнал само с на Network, че ми разликата между двете керите е плюс-минус на голд, което е нищо. Гледам обаче, теки се е готов да, да джъмпа с бластов. Off. Горе между другото, да, горе ще да, да получи Рапчър и да. нямаше какво да направи. Малко за фиди. В момента, момент ще цъка на куриерът на Блът вече Джавелин лети към него. Той доста добре се справя с фарма, не мисля, че може да срещне някаква по-сериозна съпротива като цяло. И са с този енчантрес. Но MC това ще не, въпреки сега на малко HP и пак Блът бенефитва доста. Реално го вижда, да. Да. А то Анчантърс нещо захожда тук по фланга. Да, сега се качи да провери. Ма няма не, никой не, вкъщи. Не, да, няма никой вкъщи. най мсито вече свърши работа там. Две на 2 на 8 минута. Теки се обаче, Бластов. Off. Плева се обръща. Отстоява позиция. Къде се ми се порти да дойде да изчистим? Най-вероятно тоя Тимбър Сол вече му... Му бърка в здравето, това е доста сериозно. И гледам, че има маска Не вярвам да От тук на играта му да става тегла Даже точно обратното Оп, ротейтва да ги телепортите Федец се връща А не, всъщност това е Ладжоата е тук на bottom lane BGM също е тук, LSA който цели Имаме ли лагуна? О, имаме, да Браво, браво Леба влиза в своя форм, обаче тук е трифазният ток, направо му да подрежи кабела на този тим Гледам, че тук има Double Ancient Stack. Ао, и нашите момчета идват тук и го прибират този стак със сигурност. То Том за това е пуснат. Oh, Ао, да. да. Сега ще има 3-2-1 за Dragon Slave. Не, оу, на другата страна на божимане. Не знам, защо забави толкова много. Тук имаше и няколко колебания. enchantress от танкова обаче Rapture BZM, и инста oh, nice. Прекалено nice. добре преценена ситуация Ладжоата обаче, за него май няма шанс да се измъкне тук Плева се опитва да, да помогне малко с един адапт страйк Не, не, трудна работа, още повече бъдат сикъра Като е с почти максимум мувмент спид заради а, low HP-то на лъджоята Много, много трудно uh, Anyway, Добърех, четворка Добър че, защото mc хвана доста спейс от цялата тази О, да? От това му трябва. 2 три минути му трябва соло на лейна и нещата са не е бил на, на, тая линия. Абсолютно. Ето и 10-та минута. Я да им. Оп, руна. Ей, успя да е ботъл на стойков. Проба да е динай, не би изял, а. Мал шанс. Аз тази сега лината новата не знам целият билд. Не съм да само знам, че на Magic е са. Ми, тук нищо да има ганим, че май. Защото това доколкото разбрах май е бъфнато, то е флейм клок. Пак искат да се... да ги... нещо да направят агресивно спрямо тези тия стакла, но са фейлеца може... Не, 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 дойде и тим с това чакрам. А хубавото знаеш кое че ти еката е, че тия е 0 0 Не взима килове. Един горе, но, mc то добре ще му влеза. Тук ако про да ти пия не че е лошо. Не, не, МС-то умира горе. Няма ако. Ако са нали, съответно, мога но му бласт Бластов и да кенса на това телепорче, Така че... Елиан, че умира. Мида обаче нашите момчета натискат тия единицата. О, а то е виж На 20 HP очаквах е тази лагуна, а... си мислех, че ще направи достатъчно деймидж. На 20 HP. Лошо. Нищо. Плайва поне върви доста добре. Разликата малко се качи, въпреки че това си е ни къси 3-400 гол от нищо фрапиращо. Блъдсикъра вече с Маунстром. Може да не се покаже скоро на линията. карткаме за така О, прибираме, да прибираме, да пися, тук че... няма какво. Даже фейлеца. И той, той се е впуснал на все пак божимана. Успява да си ела схитне. Да. Гледам, че точно божимана дава указание, къде фарми бъд си икара и... Момчетата за дружно. Тримата сега се впускат в атака. Оп. Едно сентри беше намерено. А тук има лард горе, момчета, някой няма ли да го чекне? Или за другата игра, окей. Okay. Така, да, определено знаят къде е то Блъдсикър. MC-то, директно засилва към него. Оп, танква Рапчър. обаче няма телепорт. Нищо, нищо. Те са трима тук, сега и Тимбър Соло идва. Минуал, гледам, че баклайна Бизием вече успява да се прави с Тони Чантрес. Ето го и Томстоун от Фейлеца, държат MC-то алайв. Тимбър Соло също заминава. В момент, че идва и Бизиан. Оу, как блоква с Инвизибл. <сък> <сък> Ле ей, усетиха се, че нещо не е както трябва, мисля си lsa е Тук буквално 5-мен дота на, на 12-13-та минута на всички на топ лейн. И прибираме и тоя тауър. Е сега джойката и той дига 6-ти левел, да, вече имаме спел стил на тоя рубик. Е сега започва а, и неговата игра, реално. Оп, Ерен, какво прибрахме от Теки са? Стики бомбичка. То буквално май, каквото и да вземеш на този Теки, всичко е мръсен да, топ. А ти ейката, като лад? Драган Ленс? И гледам, че гласи Кристалис и направо вече си купи Бродзорда? Ами явно натиснати са, че им трябва темични под някаква форма. Е, чакай си, а то дезолатор стига. Това направо си е мръсен кор за тия, като що? Е, ми тях има морф, който има... Аз ли си, си ми спуснал много. нещо? Ервин, долу, Тимбърсова, Фелица е към итва. даже пуска и флеш голема, гледам, че Енчантер се идва, Бизием ми той идва да помага. О, е, Фелица тук ги върти. Бей, ще ги, успее бей, ли бей, достатъчно? Бей, бей. А, ЛСА, който цели това Тимбърсова, се опита да се измъкне, май ще успее. Сърч от мс към Бизием. Много е бърчик този Тимбърсол. Отново е ЛСЕ от страна Бизием. Ето и лагуната. Много е дебеличък Тимбърсол. Много е дебел обаче. Бизием не се отказва. 442 movement speed. 10 човека гондин един Тимбърсол. И с last hit. Един хит просто. И го довършил Бизием. Мега кил между другото. 5-1-0. Това фърст блът май беше голяма грешка за македонците. Аз ти казах. би другия, Да, да. Аз ти казах, врачанския хълк, така става. О, те тук е направо май на ги дайват. Отново е сей, Леле, това имат супер много рейндж. Енчантреса. Да, отново си заминава Unstoppable за BZM. Това наистина имат прекалено много рейндж с един Едерленс. Това та ще бъде нърфнато, няма да го оставят така. Определено няма да го оставят така. мс то между друг 400 голди вади Кримсенгарда. И by the way 15-та минута е, което означава, че има Всъщност, вече би трябвало да няма Надявах се да се взели тази Wisdom Rune, обаче нашата стои Все още Съответно македонците са придърпали тяхната Тук има някакви пингове към мидъл Рейн да плева Тук То, той плева е с маунта, чакай аз това съм го изпуснал Excuse me. Ма не му е било толкова тегава играта на... на Лил Плеб но реално държат се македонците, близо са не се. ами, си е. Виж се, да държат се обаче, ние сме им взели вече два тавара. То е на мидал нашия, то е на, на хемодиализа. Обаче то отдолу, даже МС-то година една. То като гледам, най ми блъци и 8 и 4. След това тия е с 7 и 300. Нашите двата кора са много напред гледам, че офлайнерите, даже MC-то вече дръпна над техния, а на MC-то играта беше ужасна. Тук трябва да благодари на лоджойката и за тия стакове, които имаше, че рекаверите е на ниво. А той енчантрес, пак би иска среща с бизием отново е Лесей. <laughs> да, О, направо... приятелю, Везелно. не, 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 не. Между другото, Уики Цик е май само от него. <laughs> Плюс-минус, да. Еми, че умирания има този чантрес. Май, 6 ще от Божимона. Добре, добре, момчето, нека. Да, я имам темпуарката. Гласи Шарп. Добре, а бъд си и между другото, не е много далеч от своето БКБ. Между другото е нещо, което адски много ми хареса. Нашите четворчета току-що сгуби целият Павис. Това блоква 300 дейми, човек. 300 дейми. И... Да, приятен е той Отвратителен е. Наистина, отвратителен. След така тайничко се надявах, викам, а тия, тия мчета сега... сега, ще го нърфам този айтем, това е прекалено бъгало за съпортите, едва ли ще го оставят. Един горе Стойков, плева в влиза форма, инстант манта. О, той е лъджо, даже е стигнал енчанта. Ле... Не, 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 а не ще стига ле... деймиджа още. Обази, Тейки се обаче ле. къмитва, Бласток, идва и Тимбър сола, да помага. Клеп, way for Тук рязко се събраха и четиримата, без блъд си икара. Но нашите момчета направо си тръгват. Също, дали си тръгват? Бизием дойде и той да помага тук. Блинк дагера му е готов. Нека стайте маганим За него. А Фелец, гледай колко смело. Енчантър дай си пел на стъна тук. Не искам много много да се показваме ай Бизием. Реално Ладжоата ла, и Плева добър плей направиха, просто не видяха, че има шилдрона в mm -hmm. това, иначе си взимаха кила. Между другото, темпуарката вече е с шарда, което означава, че траповете Сайланс Ям че е батълно тука тук е някакъв дабл деймидж. Та на нашите момчета внимават. О, как ме дразни тая уиздъм руна, че никой не е отшил да я вземе, ще полудея. Време е божма. Да, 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 да. Той, той също махна ганима и веднага сложи един шард тук. Не? А си тук какво? Guardian Grease за next item. Да. Там ще тук долу май... започват да го готвят, защото гледам, че се посъбраха малко. Но по-скоро не. Той веднага се евакуира. Лева горе окупира от тяхната гора. Очаквам тази тир двойка да почнат да понатискат и нея. Да видим на коя минута ще скочат за Рошана принцип на, на тия редна от дотата 2021 вече са вътре. Оп, ето го стои идва да дефендва таура. Той портва сам, естествено, ще не го знаят това. Нямаме вижен там. Трябва много да внимават наистина с са сайл на на, на тия Плеба трябва да, да си пази мантата. Така че той вече е почнал и да фарми, има единия ултимейт орб. Бих казал малко скучна игра, 9 на 5 само пак 20 минути, очаквах зверско се едно кетчмания 23. А, не, плева, ами, чилва се с тоя Морфлин. Да, абсолютно. Аз си мислих, че македонците, като имат вече бъкаба на... на Буци, и ще натиснат, че са малко по-агресивни. И аз това очаквах, може би не... някакъв смолк нещо да заформят с, с това БКБ, ама няма. Ми явно ще го изчакат да, да изкара 6 айтема а, мисля, че това, това, ще бъде прекалено късно за тях, защото плева е само на 2к аре да и малко а, от скарито, а тук как Плеба, Плеба дръп на крипченцата, нашите, нашите сепортите направо стият вътре, не, не ти тук няма да спал никам, да знаеш. Няма проблеми. Та, uh, МС-то, готов с механизъма. Чакаме само Guardian Grease рецепта. Човекът е са му... по аурите, е. Дали съм отдолу от дет линията, той да си е фарми. Не съм му е дали, обаче тук имаме 3 мен Имаме акция. Видяха обаче магиите, нали? На е, нормално. Това да е кол за Възможно. Да ще разберем. И по принцип, що пък да не го изсипат този Рушан на бързичко. И да, с морфчето, линичката. Да се посъбраха. наблизо са на Ако решат лори, да ни пробват някакъв тимфайт, аз мисля, че Дарък Сиера ще се усмихне. Да, и аз съм на същото мнение, но... Много ще зависи кой колко вижен има. Минашите вече са се погрижили, май. О, влизаме, да, влизаме. Само, че някой трябва да стои отвън и да го брекне този смолк. От джоата, добре се е дистанцира това от тук. Оп, айте го бладрайта. Това е да заингежнаха тука. Знаят, знаят какво чака. Ама нашите вече са къмитнали с този Том. Иска че крошан. Как може да нямаме лардове тук горе на... на телепорт? Смокнахме ние между другото. Не знам докъде. Не, тук сега който извади по-голямото търпение той, той ще вземе това Рошан. Опа, плева танка, Рапчър. Веднага Лейформ тук, тук е доста добре ще на този рапчер. Сега като няма рапчер, ще има доста по-спокойно. Ери, мс Трябва да набиралите. Мхм. Mm -hmm. Ето го и хила идва от фелеца също. Иска да бейт на на този Облацикър, Ето го и него. И сега иска да видя този Облацикър как се върне в файта. Плева, готов с манта да дължне. О много агресивно. Да. О, енчантър се пак остана и бизиен пак го посочва. Ужас. Та я и Тимбърсо, гледам, че и стойков и той е тук. Кулдаун Блин, дай, рош 3 секунди. Да не забравяме, че все още Рошън. е алайф. Ма е трябва да се тук от движена. Гледам, 2, 3 трапа има също. Не, плева направо си отиде на топлей на май, както гледам, да. Няма смисъл. Ика. Че се много време, така че... Идеята обаче ние да не им го оставяме, лошото че нямаме вижен там. Mm -hmm. за информация. Да, но тук стая тембларка. Сега виждат, виждат Блудсвикър и енчантер са чуе се насочват на там. Би трябвало това да е достатъчно, но може А дали просто няма да гад... им го оставят? Да, да, явно се решили. Направо го оставят, да. Направо им да... го оставят. И все пак той е само Aegis. Това все пак е първия Рошан. Нищо. Хлеба ще вземе... а не, няма да я вземе. Направо бият фортификейшена за, за тази двойка. Добре, не, той куп с Aegis, Той е направо Дедалас. Да би ме, ама това би никога не би го предикнал. Ти ейка без дезолатора да и е така направо. Е, боже мана прибира още една wisdom руна. Между другото има турментори. Се порите определено точат лиги. И се надяват хората да кажат. Абе ние ти турментори няма ли да, да ги пробваме? Гледам, че Божимана е взял позиция, ама... Май няма да го пробват, да. Няма да го той, Със сигурност им трябва и плеба. Да налива и той демиш на този Торментор. Пейлеца след 300 гол отвади Солар Креста. Много щупен айтем също бих казал. Да, определено е мета. А божимана? Пак, а... тук обаче Октаринкор гледам, да, Октаринито ганим. Добре, тази Алина не, не, е, не като на Алина. Смисъл, Magic Damage е доста по-различен, отколкото Алина на Physical Damage. Трябва, трябва да питам някой мидлейнер, кое е по-фън. И тук в този момент забелязвам, че темпоарката веднага махна се и се насочи към Nullifier. И той не знае малко тази игра какво си бил днес. Объркан съм наистина, объркан съм. Фейлеца веднага тук някакви типове размята. Да. Някой трап си е убил. Значи фара е лош да? е. Не, при положение, просто малко това лутане със сигурност означава, че се чуди. Ммм, много странна им билтка цяло. Глядам, че Тимбърсъл обаче гласи да. Хеван Халбард. Ей някой друг гласи ли on... На Не, Enchantress... си... I че играе за пайк. А то е у О, башер некс. Той си е взел блинк дагер. Хлеба вече е с кади. Чакаме неговия ганим. Още 3к за ганим. После трябва и бъкъбато. Въпреки, че... Бъкаба или по-скоро линкен. Все пак играе срещу блъд То Това рапчера си минава през бъкъба. Ама едно линкенче Що не? Или може да, би за, за тия И траповете, окей. Шаманта должна единия. Mm -hmm. И сега плева горе и влиза Солната от Екис, дизарм. Найс герой, е, между другото. Thank you, Valve. Mm -hmm. you Знаеш ли, явно са доста, доста уверени, че лейтгеймът е техен. Или поне така играят, не знам. Да, реално mm. ние все едно... Е, това а... ]то отбора така игра, да Ще видим кой е прав. Все едно, който има повече крипове, той ще спечели тази игра. Yeah. Ревин долу, MC-то и Ладжоата май ще имат прак сблъсък с... А... с Тимбър и с Енчантреса. Щом има Енчантърс тук и Божимана, трябва да се насочи и той натам. Той има бутерина, вече почва mm -hmm. да а то това... ау, на 5 секунди имаш стън. На 3 секунди имаш Драган Моля. Моля. Малко е готино, да. Не е лошо. Ами това, като си изкара има, фрейм колка на 18.8. Ако правилно, нали, дотата ми го смята, всъщност би трябвало да ми го смята вече с субтерин кора. Все още чакаме, мисля, да избухне и той. Ами някакво... тук в момента момчета Почват да се сформират, искат тира двойка. и нашите. Те имат ли още? Имат още един Да. Който между друго 50 секунди, да? да? Дали... Да, дали трябва... няма да го таймнат реално и да ги изкъртят? На това се надявам. Еми, те едва ли ще ходят за нещо друго като Обжектив, освен това. Евентуално може и да трейднат, тир двойка за тир двойка, защото Би е на топ лейн, тук идва се и Крип лейва. Ако не искат да трейдват, някой ще трябва да портва горе, а пък срещу тая лина, ако портне някой с ще си го намери определено. Гледам, че портва Стойков. Само стоя бачите, тук са трима от нашите. И, и добре, бе, пак има лард горе на High Ground, и ние пак не сме чекнали за този лард. Кво става, бе? Да, ме, много странно. Слагат на земята, но не Ти се от... What the fuck? Оу, oh, оу! Oh. Това път теки се го отнесе. Между другото, Godlike, 9-1-0. Сър Руна, след 15 секунди пак имаме лагуна. Той so, от джойката е 100 гол до дагера му, actually. Той, той, виж го. 0, 1, 8. Той има 16 фрага тази игра. У, а плеба. Цъкам на него. На него му трябва още 400 гол за да огъним. Да, тогава определено ще посочва буци и кръч. тук направо беше изобщо да, да, чака втора покана. Директно биха глифа македонците за тир двойката на мидъл. Само след няколко хита. И дама му тая горе ние имаме крип. Те тая горе се си заминава. Освен ако, гледам, че се сформират на мидъл нещо. Взел си и башера, съответно Блъци И сега най-вероятно петима ще тръгнат нагоре. Плеба, сваля е тая двойка и сега трябва моментално да избяга. Да Три, две, едно. Моля, това ако беше фърс хит, баш тук ще разчупя нещо. Гарантирам ти го. Просто чупех нещо, разбираш. Пусках камерата и почвам да чупя. Абсурдно. Направо... Охо, факт, ако беше наистина фърс хит баш, погодявах. Да, ето го вече и аганимът на, на Лил Плеб. Всъщност на, на Божимана, но той Плеба и той вече и има два аганима. Е сега е момента да, да стане нещо. Сега вече е момента. Преди Стойков даже да си изкарат Дедаласа. Лъса. Оп, пауза от Бизием. Имаме и Да, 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 еми няма как. Трябваше Джен... да се случи нещо дано не от тия игри, които просто а, всичко се решава с един файт. Това е най-тъпото, което мога да, да се случи на един зрител. Цяла игра да гледа фарм и цялата игра да се реши от един файт. Та, Five Man Smoke от нашите момчета. Тук обаче, ако се качат на хай граунда, тази проксимити миничка, сега ще ги издаде. Да, един лоджовата решава да камитне, блинква, няма обаче кого да хване. Да, имат много хубава вижен тия а, наши съседи. И Но то... Би... Small Gang Fail. О, oh, бизием, no. влиза. Сайлънс на това, че. Ще вземе иллюзиите. Оп! Oh, Директно пък <laughs> с лагуна. Тя лагуната е на 3 секунди. В паник. Да. Между другото, стой какво към Оу! Дабл смоки от двата отбора. Един лил плеп, оп, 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 брейкнаха неговия смок. Само неговия. Ето със сигурност има е ясно, че няма да е смокнал сам. Разделиха се обаче македонците, но сега пак се прибират. Абе е много Всеки Або е това, файта, това, стойко това, джумп, а а а в джампа, изпила джоята. Да, ще успее. Ето сега Rapture танк в МС-то. Инста типи аут, обаче го жимана се обръща. Очаквах МС до кенсел на порта, няма обаче. Тек се влиза бласт оф време сега Лил Плек да почне да прави деймидж. Добре, морф инто Блъдсикър. Фелица продължава да хилва с това О, забравиха си Текиса. Забравиха си Текиса. И от 10 човека в файт, само... Загубихме само по а, един сепорт. Моля! Ужас. Следващия Рошан, минута респаун а реално не е атрактивно към но и двата отбора не правят много грешки, човек. Смисля, в смисъл играят доста така реално. аз не очаквам, че са получат така игра. А дали просто не опипват почвата, защото реално македонците днеска не са имали игра срещу Азербайджан. Да. Нашите момчета и за тях е първа игра. И просто си опипват почвата и може би втората игра ще бъде доста по-различна. Реално и и то, тия серия имат много висок залог, защото който падне, кажи речи, отпада от турнира. Еми, тя групата Два е от три отбора, така че всяка игра е важна. Пак да напомним за зрителите, формата е best of 3, така че някой трябва да спечели две игри, за да свърши срещата. Или да ги бием толкова, че да не влезе в втората, с други думи. Не, представи си. <laughs> Еми, гледам, че плева след малко изкарва сатаника и така че ли да че лейт гейма нашия по-силен всъщност нашите момчета са прочели по добре Аз тук... Повет съм... си за сега, ще ви. Бърнал съм на байбак статуси. Той е Тойков в на вече. Купи си дедаласа. Така че за него байбак няма. Сега отново ще чака трошен, който пак е на ботън спот. Съответно пак предимство на нашите момчета, защото байбак веднага и се връщаме на, на отпоста. Не ми кай, че... Добре, няма тия единици. Да, няма тия единици. А то Тимбър Сол. О, виж, обаче oh. Тимбъра го виждат, че се е отдаля. Да, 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 и веднага му влиза. Oh. Хо, хо, хо. О, е, Ако напишеш в Google Delete, ти ще излезе снимка на този тимбърсол, да знаеш. Толкова бързо ги стихала. Джо, айма... всяка митва. Блинк. Телекинезис. Няма кой да довърши, обаче MC се намесва също. Вакуум. Минус Enchantress. Let's go. Oh, стойко пробва да, да влезе в телепорта. Божимана обаче се го спря. Ако от за Божимана, няма да се получи... О, това е въсей. Пикселче просто му трябваше на BGM. Пикселче. Лил Плеп. Все още. Морфинто Кимбър. О, успяха да го хванат браво на ладжоята. С това кинезис, минус стойков. Изи Рошан. Тук не знам защо няма типове за ладжоята. Просто с това телекинези ле -то... Леле, леле, леле. Както в чата някой написа, ладжоята не играе, ладжоята преподава. <laughs> Просто... То Лив дойде в перфектния момент. И втори Рошан. То Рошан обаче отиде за нашите момчета. Ейдис плюс Чиз. А, не исках да те прекъсвам, ама изглежда, че Тимбара има контра. М май май. Ейдис. Той май... Това му помага реактив армора. Тук влизат с magic damage и... А тук горе има дабл дамидж. Той май дойде като поръчка това дабл деймидж. Нали да с ботала, може би ще даде на, на плеба. На плеба да, да, как. А то това е и сатаник за ли оплеба вече? Това са вече тия двойки и пуш. Ами... Мочете и момичета. Тука инвейдваме базата ви да знаят. Няма какво да стане друго. Нашите пак се сформираха. А че и за ЗМС, е имаш другото. 800 голд идва Хекс. Както гледам. Което ще е много яко. О, Хекс, че винаги... Ми... То това е. Един тир... тир бойка бъл... Бъл... ботъм. Бъл... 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 Да, тир двойка ботъм. Няма какво да стане. Хайграунда после открит. Имаме си Еджис, имаме си Дао Демидж. Между другото, нашия турменто стои. <сълтър> Ала, руната. Добре, тук се пробва енчант, но не се получи. Искаше да е 11 на състава Кентавър. Е, има, има, интересен замисъл цяло. Ама, нали знаеш, на хартия всичко става. И като дойде момента вече, а, хардуера, пръсите да го направят това нещо и и не се случват някои път нещата. 15 на 6 за нашите момчета. 5 кат. Лид. Ладжоята влиза. Веднага се <същ> <същ> насочат за този анчантрес. Не знам. Морфлинга с дабл деймидж. Това е несериозен деймидж. Абсолютно. Погледни го. <същи> Плюс 300. <същи> да, това... 0 0 максълзи, да. 0 ни... фара. 0 се забави. Да ни застана малко, ще фарма. Да. Малко само. И... Тук да го изфармим. Той е с травъл с левел 2. Милал, вече свалихме тир тройката. И ние не си тръгваме обаче без Ракс. Не. Да? Тук без не се да тръгва. им работи на българите, не знаеш. Ето го и фортификейшъна. Мисля, че същото, Aegis какво да Абсурд. Абсурд да го убият. И тук е с Сатаника. Ери, моля ми да се е през мидъл. Гледам, че идва Крип а тук със сигурност трябва да стане някакъв файт. Толко да още. Трябва, Две минути. Маз, маз, не, не, тук се бием. Тук качваме и още един сайт. Със сигурност тук ще качим още един сайт. Само трябва да дойде да си с джема, че ти е трапула нещо. Не ми харесват как ги е заредил. Тега ми а, да. а, аз викам още да един сайт. бизем направо тия да, да пушва и горната линия. <laughs> ще играем на, на трите фронта. Та, да, ето го смолка от нашите момчета. Гледам още байбак статусите. Тимбърсова има само и теки се има. О, извинявай, тимбърсова и той няма. Да, май ще влизаме през топ лейн. Нашите пак пингват обаче за енчантреса. Аз ти казах, че на тоя няма да му си играе дота тази игра. Определено. Да си да помислят боя, за другата дали ще пикват енчантрес. На отбора си. то реално... О, тук директно влизат за тоя тимбърсо. Вауч! Тук мс беше малко по-назад с джема. Няма значение, Лил Плеп ще го довърши. И тук няма фортификейшн, така че още една тир тройка замина. Аз като гледам още един сайт заминава, направо. Даже почва да ми, да ми мирише на гейм изцяло. Да. Рейндж бараката е пада, сега има меле с се погрижда на 50 секунди да му експайр на Ейджиса. От дори да да на е не мисля, че, че е му пукал особено. Да, да, нашите момчета искат да я запарят вече. И тук, както е казал, Веско. О, момент, ще те търсят Божимана. Да, Стойков влиза. Обаче в е тук да помага. Оу! Минузив зап, който няма байбак. Само Стойков, сам срещу четирима. Е да, да, тръгваш ти за Божимана, приятели, ма не работи така играта, да знаеш. Не работи и GG has been called, ladies and gentlemen, е 1 на 0 за тим България. Найс. Много систематична игра. Не беше от най action факт, но систематично просто си ги мазахме. 38 минути, момчетата си фармеха, Божимана избягваше да умре втори път. <laughs> просто отказа да умре втори път, сега тук го пробваха, но някакси не се получи. 12-1-2. Ладжовата 0-2-14. Енчантър са 1-9, човек. Мали. И то, знаеш какво? Това е фърст буда. Това е Да, да, и това... Това беше, беше наказан да си и... знае. Аз по принцип обичам да казвам, че протите умират два пъти. Съответно, единия път на фърст да се надъхат и втория път на Enemy фонтана. Ама... Момчетата направо хвърлиха белия пешкир. М не ги дочакахме до фонтана. Та... Плеба. 408. Дали му е била забавна играта? Искам само да видя колко крипченца има. Плеба. Да, 433 крипа. Божимана е с 430. Браво, момче, си се от. Малко се счупи. ти кажа? Единият е с 699 GPM, другият е с 731. Поиграха, поиграха. Да, време Цяло е за да next game. зрителите По програма на следващия матч започва в 35, а пък ние някъде към и 40 ще имаме линка. Да. Да видим дали ще, ще почне точно ще по програма. Да, не, чето е по програма, защото... А какво следва? Всъщност, да, утре са из -за от 1 часа след обяла. Обедната почивка влизате в Twitch, докато хапвате и гледате и се наслаждавате. И след това на 22 ще имаме полуфинал най-вероятно срещу сърбите. Като там е много възможно да имаме и а, така проблеми с със състава. <laughs> по смисъл, поне може би един от звездните ни играчи няма да го има, това е майнд контрола. Но ще видим, ще е пично. Yeah, да Я караме пит. първо игра по игра. Няма ли се форфейт yeah. срещу нас? Yeah. Да се надяваме, не? Yeah. Азербайджан, да но yeah. за утре се съберат. Играт. И аз се надявам да, да играят. И се най-малкото поне можеха да кажа, и нямаме възможност да го играем този турнир и това е. Въпреки че малко несериозно, уж записани сме всичко. И така да стане. Anyway. Та... Това ти кажа за тази игра, наистина абсолютно chill game. Това се ми мютият гадните, по-скоро скучни игри, в които само се фарми, се фарми, се фарми. И ето го накарам, че така казаха, аре, давай, дигай ги да си ходят. И точно така а, и стана. Е, това е малко като UFC, има на земята такова. Да, Трябва да, да с борбата, да се търкалят само и се гушкат. Не мога видиш един хубав тупаник. Е да, тук, както, може би той го изигра Гриди, по-скоро Стойков, там горе, пред, така да е долу, преди Рошан. А, ето остана да си дофарми. то смол кампа, ве човек. А, да, да, те убият на, на смол кампа. Точно преди Рошан. Си so... Това ако ми го направиш в офишълка, ако съм ти един коуч или, или, съответно собственик на отбора, братле, направо ти втората игра, аз викам стендин. Това е голяма грешка. И между другото, това е най-опитният им играч на, на македонците. Има. Та си го обясня на два варианта. Или грам не му се играе остал отбор и, и просто е нямало как да откаже. Или аз на втория вариант просто явно съм се заблудил и не, не е то стойков, който. А, който съм очаквал, защото. А, във втора дивизия той играеше и втора дивизия по едно време. И ти беше ми направил впечатление, даже и с инволкъра си. На какво стана? Е, даже... Видиш, игра... Играеш колкото ти, ти позволи противника. Така че... Да, бе, случая май беше колко ти позволят твоите. <laughs> Чото... Те, свърши играта без кил, което е... Не знам. Е, човек, той е 0-2-1 от към асист. смисъл... <laughs> смисъл, аз ако съм течи със сигурност не мога да издържа да съм такъв. Брат, 0-2-1. Те, те, имаха 6 кило, това е. Имаха 6 кило просто. Не знам. А нашите момчета завършват с 19 кило и Ладжоът е участвал в 14 от тях. Е това нали вече е да. А Божимана е взел 12 от тях. си е, сито в началото. а няма да се лъжим ужасно. А... Тегава линия е, беше. Просто нямаше е, как е, да, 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 да фарми. си беше и травта, не може на, на всичко да... Гледам, че хората се оплакват за нещо, че... Я а... Я е колко е настроен бота, за колко думи... Streamlabs и... бота явно нещо, като не пишеш и той е просто трия меседжа той го таймаутва такова. Той е 40 думи съм сложил, Макс. Колко е сложа, е? 300 ви дам, айде. Остави да ги да спамат, все пак това е като на SQC чата, не можеш да разбереш нищо. Милиарди хора са тука. 300 символи ви ай. айде, даже 500. Е, есета му опиши. Още, всъщност, вече трябва да е започнала, да. Тук още трябва да е започнала играта, което означава, че до 5 минути ще ни дадат и на нас лодж сервера. Само, че те е могат да ни годат и сега тоя лодж сервер съответно и при нас да зарежда играта. Като ги гледам, като гледам в ми седи в мейн меню. Можем да, всички си още не са е стартирали. Да, плева и той. Още не са почнали. Всеки момент трябва да започнат. Въпреки, че а, македонците малко поизостаха Нали, Предварително имаше месич от админите, пичове, така и така, половин час да сте готови преди нали, старта, няма проблеми, ние сме изпълнителни, даже сме в дискорда, обсъждаме драфта, гарантирам го, че сме си говорили за дотата, за сигурност и колко нали, трябва да си внимава да си играе сериозно, да не подценяваме противника и така нататък. Та уречения час много, и нашите ги как играха между така да си бяха отборче. Аз имам само една забележка. Вижа човек. Добре да, слагаме центри на лоу граунда и не чекваме хай граунда горе хълма. Защо? И а то, е то смарт, не веднъж, това, не веднъж. Не знам, не знам защо, но... Тази забележка ще бъде отправена към един от сапортите Слаш Рубика, ще бъде зададен този въпрос и, и най-вероятно да очакваме а, анализ на играта в дискорда от негова страна понеже ги обича тия а, той, е, той е такъв малко като има нещо, после ще си го видиш, че ще мача. Приема го доста на сериозно като цяло и наистина и с такъв подход трябва да е. Ей, все пак, поне за мен, аз така го виждам, че играеш за национала, нали, колкото да не втора година вече а, имаме национален отбор. За сега, след тая първа игра, нещата върват доста добре и трябва вече да, да им мириш на румънско. Писал, колкото да не е. Миналата година бяха в Бали. А то реално... А... В Румъния се случва всичко, нали? Да, Ми се Мисля, те са е хоста насиявш. на, тази тая година. То даже... И то, и то там където ще си играят игрите е брутално място. не знам дали си... Ми аз гледах видеята, които бяха шернати нали, от, от федерацията, защото те си направили а, такива видеа. Нали, да, съответно, промо... да, промо -видейца. И, и не беше лошо никак. Никак. И, и, само да кажа, че Ферибот е ми 8 лева от тук до Зимнич. Не, и... Ей, ти верно си. Близко, е, аз съм ходил там. Е. Писал Тосим с колата Ей. на на Бота цел като. Два часа повръща, то тия вълни направо от пръскат. Спираш там. Аз пратих на хората, къде ще си играе. actually вътре ще играем, пичове, в този замък. Я, чекне, ясно. Ей, тук да не изкачат някакви вампири. Нещо, е. <сък> Някви пранкс. А, от това изглежда много яко, между другото. Да. Майта взема от там да каспаш. А това дали Някъде е така окосено в момента? <сък> не знам. Защото <сък> виждаме някакви зимни снимки. Това да не са ги стегли просто от Уикипедията uh, те... и. Но, паралелно, изглежда много добре. А, Ау... Нашите поне ги виждам, че е са плейнг турнамент. Да, да, е сега трябва да ни дадат на нас е, watch сервера. А то даже и клипче има. Е, то вътре е много добре, бе, човек. Ма, аз какво се чуда? Смисъл. Румънците, ние дето до ония ден а, им се подиграваме румънци румънци едно друго и също време имаха а, Dreamhack и там подобни евенти Ко съмнявам, че ще направят адекватен евент, И ти виж каква локация това направо е... Наре много добро. вече е, натрупаха много опит в организирането и то на тия едно ивенти. Я само напомни на въпросния... Тук един watch сервер да даде, вече... Кажи му, че кастера днеска се е най-ялба яз кофеин, Ти че... и... бота му е 8 кинта, да. Да си знае. <същ> да не стават да не правим скандари. Да, че тази година кабинките, там мога да им се сторат тесни. <същ> да си отстояваме правата и ние. Но управям локацията, специално от този замък е много найс. И се остава, представи си го, вместо да се ходят на хотели такива работи, всеки да си има стая в този замък. <същ> не, това ще завиждам много, честно. Да, това ще е прекалено хубаво. А, друго днеска, аз а, мисля, че не ти го шернах. Четох една статия. Господата, нашите колеги от Дубай. Разбрали какво искат да правят? Всъщност, доколкото разбрах, проекта вече е задвижен. Град за геймерите. За 500 ти милиона. О. Там а, ти, точно ти е отряд точно ти е от Риад. А Саудитата искаш конечно, да да, е. да, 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 да. И 20 000 души ма ще е да събират и нали, цялото нещо. Бах, Искат да го направят като столица на гейминга и всичко. Искат направо, е, ние влизаме в гейминга, ама ние влизаме и го взимаме. В смисъл, вие идвате при нас. Ние ще направим топа, ви да е, като... и вие идвате да играете. Човек. то, където има пари, геймерите там отиват, така че при тия няма слабо. Просто да. оп, имаме Да. Точно ще я ти кажа, ама. Но викам да си довършиш, така или иначе има дилейч. Ех, то дилейчето е смешно. При издалта не бъгвай точно сега, да не поводявам. Съм лабилен. Та... ако наистина се случи... Ммм... И силно се надявам, по-старото поколение, казвам по-старото, имам предвид а, дори нашите родители, които те и моите до, до няколко години бяха с стигасти игри, от това пари няма. И показах тук да. и наградни фондове, показах нали, а, реално, че пари има ето на Божима на техните, мисля, че не съжаляват за, за това разрешение, стюров, което са му да. дали, да. А, нали, да, да се занимава с гейминг кариерата си и да я развива. А, надявам се още повече хора да го, да го възприемат това и, и да се изкорени тая простотия, че това е било загуба на време. Ма те ви всяко. Те едно време хората казваха музикант къща не храни, изведнъж пайнера излиза и гледай какво става. Нали, както не храни, всеки втори става певец-певица и избухват. Мило ние имаме драфт. Да, че тя каже, че реално в гейминга то не е само да си игра, че ще има толкова много професии. Абсолютно. Има, че... Ей виж, нали, кастър, тук е едно друго. Да, да ние вече сме готови и македонците този път са Radiant. Имат и фърст Май, пик бам О, <laughs> oh, yes. фърст бам за морфлинга. Ако има нещо през сервиза, нашите момчета отново, Broad нищо на това да е. О, този път Timber Soldier оставиха медузата. Ами, възможно е Bat за македонците, понеже баннаха Beastmaster. Хм. Той няма да, а... го цъка, Ами, това... да. Не само MC-то на офлейна го цъка също това Bat Raider. Дръжи да отбележа. <сък> а... Може да е доста як флекс пик. Оу, oh, охо, no, no, no. oh, oh, тук идва Бат май. Не, не, тук няма прошка. First pick on uh, за Македония. Просто не мисля, че трябва да го... Да го прощава та. Има и Медуза, just saying. Това път остана Хиропола. А той си я обича плеба, реално та Медузка. Ех. Въпреки, че доста я осъкатиха. И, и иллюзиите вече не, а, не взимат фул нали, мана шилда, съответно нейният мана шилд е понамален доста. Но ей, това за мен винаги ще остане едно от най-бъгавите керри. Да. Сега тук нашите момчета най-вероятно се колебаят. Батрайдер, Лина. Съответно. Защото видяхме Лината, Уф. Да, може и да е бейтват да си кажат тия са, ако вземат клина, ние ще вземем еди но да видим. Ми... Тук, о, директ е Мънкинг, дали няма да има ни Snap защото нали взеха Undying. Аз между другото снапа го очаквах и от македонците миналата игра, заради томба. Никой не го... Той ще толкова в реално го цъкаш, а не. Това еха сърбите, дето гледах днеска, че М -м. го играха. Ще те питат колко кастера, това е FMP е младия FNP. На пенсионерите, тия нали 90-та 90 плюс нагоре, бившите гаре на плеери, мога да го знаят като филма Pain. И Head -off. Да, и Head Чакай, <сък сък> <сък сък> тук, <сък> тук вече минаваме и към 80-те, стига, твое стига, твое стига, стига. че uh, да. Аз викам такъв Veno, по... Venom Contra Nandang. Uh, easy pick. А нашите дали ще бъдат толкова тегави, че това да е Вено петица и съответно плеба мънки инки фелица Вено. <плес> <плес> май, май. май това, това, е... няма да играе това, това ще... е гнусно. За ами, гледам, че Медуза пикват господата от Македония и веднага бамват антимейджа. което е логично. Което е логично. Нашите най-вероятно са подготвени за там, бе. за както ти каза, те са си понърфнали малко. Е, да, със сигурност. Legion Commander банват. Тук идва Батрайдера, yeah. да знаеш. Тук идва Батрайдера. да, а, да, и, и също така плеба си банва герой, също които не иска да играе на линията. Бидейки драфтър. Другите да го деца вика, <laughs> да си знаят. <laughs> Това малко ми няма, е може. на принципа на, на маркато като беше в OG. Uh, няма коуч, няма молч, аз определям, в смисъл, както беше и Нали правилото, ако нямаш гол тир на този герой, не ти го пиквам, не ме интересува колко добре го играеш, не си ли гол тир, този герой е забранен за тебе, нали? Uh, то път виж какво става, и Дарк сира на МС то е банан, въпреки че той Дарк Сиера тук е прек... бих казал е прекалено най-срещу Медузата. Да, на иллюзика. Но то хиро пула на МС-то е толкова голям, че не, не знам. Явно просто един си игра също сир. Той просто си беше някакъв аура кериер. Не беше кой знае да кажеш стената да ги е счупила или нещо. Аз да бе... тази стена не я видях доста често да бъде използвана, <laughs> така че. Буквално предната игра беше абсолютната фармачка. И точно това, да -то ти казах, според мен нашите момчета просто напипват почвата. Сега видяха ги какво играят, как играят, нали? Реално межърнаха им скила, претеглиха ги, както се казва. Yeah. И според мен не тежаха особено. И са от категория Рахит ми се сториха. Да... <съкъс> Тук просто я, трябва са да, са да е размазване. Да, не са, не са закусвали днеска. Това си вика, е, ние срещу Азербайджан, Фри, Уин, ТСЯ, и българите. Колко са те, нали? Куина в пейн тук се бава, не, не, тук идва Батрайдър, да знаеш, тук идва Батрайдър. За... за Тим България. Иначе и Сларка баннаха, тия сериозно протехва тая медуза. И са от три бана срещу нея. Още е матоп. Те може би си мислят, че мънкито ще е флекс пик, ама ние познавайки нашите момчета, по-скоро няма да е флекс. Плеба първата игра, миналата игра си взима морфлинга. Директно yeah. няма да чака, сега си взима мънки кинга. Yeah. Супер конфидент. И оу, уинка! Oh, да, ето това е... <laughs> Посочваш медузата и къде ти е манат. Това трябва да е бизия уинк. да? Също може и Плеба. Ама това означава, че трябва да... Кинг трябва да си го даде. А пък някакси си не го виждам. И се пак да кажа, това са плеба, това са и фейлеца. На миналата квалификация играха Мънки Кинг Джакиро. не мисля, че има да обяснявам тази тая линия колко е тегава. Смисъл, братле, ужасно е. Ти не играеш. Ти си. Ти си като котва. Ти 100 movement speed. То по-добре те стъннат. Мъчени за офлейн. А, не, всъщност може да е сапорт, може да е четворка бат това. Може да е мидлейн да бат ще разберем. Spirit брейкър за Македония. Undying yes, да със си, сигурно го... се си, си петица, не вярвам това да е като на DM -а Undying -а да го играе на офлейна. Да, може би ще доджнат така линията. ще видим пак нашите дали ще направят и те свич на линията. Честно ли съм, нямам се много. Съмнявам Между другото, тия двата героя много тежко ми наклониха, че Македонците имат по-добрия драфт за да сега, но да видим. То нали знаеш, то е драфта е едно, ама после идва другата фаза, в която ние трябва да го изиграем този драфт. И... Енигма? Тем енигма. енигма. Тук не е ли малко коки е пик това? В смисъл и срещу бата, и спирит брейкъра. Че и съответно и медузата ще не бие с евентуално, дали ако не е в Блек Холла. Тук ми си струва малко, доста коки Е, чата го казах. Ако плебе в настроение, три игри. Ако не, две. Може да видим трета, но нека не подценяваме пък нашите момчета. Защото, пак да кажа, Реально, едно е да, е да си да вземеш пика. пика. Някой го е играл, 2-1, ами то по принцип, а, тия мачове от федерацията, мисля, че, а, че като миналата година, и няма да позволят да се залага на тях. Да. Няма да позволят да ги има заради спортсменството. <сът> Днеска кът... не знам колко е <сът> политкоректна новината, но видях, че може вече <сът> да се залага на Special Olympics. <сът> а, <Ауч. сът> Ауч. Та, виж какво става тук. И пиела бамват. О, пиела. Плева, дали, дали може да изпане един пиел? Той е моят любимите герои също. Въпреки, че според мен е с Мънки Кинга, мисля, че ще ги изтрие. Ember Spirit Спирит бамват. Добре. Съответно, бата или оф или сепорт. Евентуално, Меду със сигурност Кериан, Денга на петица. Спирит Брейкър, или четворка или офлейн, едно от двете. Нали с бата се и флекс. И чакаме за стойков нещо. Да. Не. не, то до вас пика, само можем да си гадаем. За жалост не сме ванга. И че те ще вече да знаем кой кой е. А то реално за нашите момчета, не. евентуално чакаме... А... Чакаме пик за лъджоната, може би? Да, аз не го знам, май не съм го виждал да играе мънки, че да си мисля, че мога да го... Всъщност аз съм го виждал, разцъква. А, да. еми, значи, значи може да. Може, може, да. Продължаваме да бабаме герой на Стойков. Между другото има Панго. Останало. И А те ако вземат <laughs> Панго веднага, нищо да даде Бладсийкър. Рязък Бладсийкър пика, ако вземат да. Панго. Даже ги усещам, че ако това е Панголиар, плеба стои в момента на полусъединител, готов за лонч контрола на, на Блъцикъра. Да ще разберем, да е. Защото това са им последните, а, нали, последен пик, последни 40 секунди от резерв тайм и... Вау, Панголиар! Панго. Да. Кол го, да видим сега дали плеба да видим сега дали идва Блъдсикъра. Но май е задължителен, като че ли? Еми, Би било доста файн. 10 Не знам, защото аз го видях този пик, предполагам, че тук има момчета, които взимат пари да играят дота и би трябвало да им е ясно. <съща> да. Делали, чита, Не, Juggernaut. Окей. Okay. Showtime, boys. Showtime. Да. Yeah. MC to Enigma. Плеба Juggernaut. А ето го, джоя Monkey King четворка. Съответно, yeah. BZM, Wind Camiddle и Failets Venomancer, Venomancers. of панго. Venom Готки, това е пича, който игра Тимбърсо, което означава Батрайдер на офлейна. А Карл от Боло, това е четворка Спирит Брекър, Андайнга на петица и Медузата съответно Кери. Тот от малко... Хм... Нали, супер много ме кефи героя а, с, с, това Блейд Фюри. Това вече е Меджик Деймич. Ти се от адски много мода, налее. <пълът> Тук вече го виждам плева, как, как, просто протърква ръце О, не, тук ще се фарми Нали, миналата игра Понеже миналата не се Да, понеже миналата не се Те нафармиха и за тая малко Малко не ми харесва, че нямаме сейф срещу панг, Батрайдера герой. Супер много мраза този герой Ти виж си, а то пангото Последните два пачи яден нърв Особено това слаш бъкъл Първите левали то е толкова смешно, че Абе смешно е много. Ренджът му е трагичен. Той ми беше малко един от тия герой, дето... Ако няма прекалено голяма разлика в мидовете, ти си нафармаш без никакви проблеми там с двете магии. Нещо <пълълзвава> става, бе, не... Не, не то сега... Е, Нищо да са набили пауза. Та... Да. Тук е всъщност Панголиера, евентуално с. А, с и с Башерче. Още един герой, който а, ще е тега срещу тази енигма. О, много ми е под въпрос. Само едно ме успокоява, че това е MC Енигма. Иначе. Абе, взимаме ги 2-0, ги правим с тия глупости, някакво да... Да го спестяваме. Тук взимаме ги 2-0 е да се приключва. Да, утре сме на работа все пак. Да, някои са на работа, да. А някои имат мач в един. Да, да. И все пак не променя факта, че Black Hole си е Black Hole. Аз тогава не мога да не почивка, ще гледам съм на линия. То, между другото, добре, че изместихме графика, така че после да е свободен деня. И без това е лек ден. Щеше да е бъде, тежичко, е. да. Аз все пак е. си мисля, че... А... Ако Азербайджан... Ма не, чакай сега... Отвърдили ли са, че се играе? Да, казаха, че, oh, okay. че са окей okay, за тях. и Добре. Шестък. Добре. Те явно не са някакви такива, щом сме паднали веднъж, нямаме никакъв шанс. Ми, според мен може Вярво, би да нямат големи е надежди, ама да. Поне да, да участват. Искат пауза две минути. Тук на тело е да пита какво става. <laughs> да не е лев на лоджито. Как стоят нещата с паузите? А то добре, виж какво става тук. А, престижност. Мисъл, легит престижност, Съкаш, виждаш OG BZM. Съкаш Ancient Tribe Lil Pleb. Съкаш тук на енигмата uh, NGXMC. MC. В същото време... Uh, съкаш... Опа! И там сме фейлец. Е, това е! От София. Да, да се знае. Оп! Лъджоята, лут ладжоя Няма какво стане. Но сигурен съм, че то пик на енигмата е било Майнд, каквото си играе, бе, Ванка. Една енигмичка тук ми си играе. Нищо, че не е добре за драфта. Или е, по-скоро, момчета, вие миналата фармихте, нали? Сега е моя ред. Аз имах само 200 крипа. А тук в чата викат, душа дошла му е храната. <съкълзвава> това, това мъж другото е, е много възможно нали знаеш, а... имаше интервю офишълка, нали след офишълка с DM и те му задават въпроси, не знам си кое, е само вика ми аз трябва да ви оставя, защото куриера е на вратата и ми дойде храната. <ръква> <ръква> така че много е вероятно. Тук в чата питат, че има ли вод. Предполагам, че вод ще има. Смисъл, ти си ги пазиш тия водове, тук на канала ги пазите. Аз и аз не ги пусна Даже да ги записвам, не знам, защо съм Олигов да, записвам. Даже трябва от днеска да изрежеме нещо за някое почче. Сърбите са изсипали босниците 35 на 9. Ми... Той и ние а, така направихме. Ами аз направихме. игрите, те не даваха много отпор босниците. Ние пък изсипахме на 6 <laughs> македонците, така че... Ай, мога да цъкам по знаменцата, батяко. Ей, да, бе, тук... Само, че на нашото... Трябва да го направят като цъкнеш на знамето и да хвърчат салфетки на нещо кола. <laughs> <laughs> да, така е. Всички биха уважили от нашия отбор, този ефект. Гарантирам. Да за салфетки. Гарантирам го това нещо. Абе, то в дискорда... То рекордър дали няма да, да запише някой чалга хит? <съща> Кат нищо някой кючек. Защото те... Там Такива игри си ги обичат да. да си играят на музичка пък. Да, я ни сега руните. Е, то път няма Но, да имаме три руни. Си. Да, ама виж какво стана. Да, македонците не посмяха да, да пробват First Blood за Божима на този път. Стоят и чакат на руните. Не, не, ние този път ще играем по Не искаме First Оставете го, момчето. Нека, нека по отново мидела би трябвало да е най-равностоен, нали, понеже Ебе, колко да е равностоен, в смисъл това е Божимана срещу Стойков Та... Отново го очаквам да бъде спечелен Мисъл, аз съм, аз имам една теория по принцип но това беше до, до, последния патч, че който има повече Universal герои, бие играта. Та, мисля, че е време да преброим. Undying си е Спирит Брейкър е си естренет, със сигурност е Юнивърсал, Пангото е Юнивърсал и Медуза. Да, не, всъщност медуза, не е, така че имаме два Юнивърсал героя за македонците. Една им за Тим България, Windката е Юнивърсал, Венома е Юнивърсал и Енигмата. Yeah. О, ние имаме три, ние тая направо да я пишем. Ние вече ги бием от към универсал герои. Uh, преди универсал, наш, каква беше моята лойка, героите с такове. <laughs> Ако имаш повече герои, тип uh, дуели и тем подобни, ти, ти Да. Е... И това беше така между другото. Иначе че горе пак не горе... са лоша линия. А плеба лево едно направо с хилинг лорд. Не е лошо решение между другото. Време еми... се че няма да напад А пък Оправлен, бълз, да доста харесва ми това решение. Само трябва да, да, си пази хилинг варда. И така. Иначе Батрайдера доста му нърфнаха флеймбрейка. И се слова специално, защото беше перманентно 25%. Сега трябва да на четвърти лелче, да ти е 25%. Къде да се случат нещата. Иначе пък, като се замислиш, нашите момчета не има лош тимфайта. Нали, ако евентуално, по някаква случайност, може би, стигнем до Black Hole, ние имаме Укон команд, после влиза и плеба. И те какво правят? Писал, евентуално казвам на лизата това Black Hole, Но... Ако нещата се случат, да... Хесус е на наша страна. Се случат. Това да ще бъде много найс. Между другото преди малко забравих. Някой ни събна и забравих да го поздравя. Може да се отбави в чата. Но да се чувства поздравен. Аз се уърти тук нямам, понеже е през вашия канал. Иначе гледай сега какво става. Трета минута пак нямах разбор. Прибрали ги? Да. Найс. Nice. Да аз ги гледам линиите и може би агресията очаквам на топ лейн. Даже тук имаше пингове. А малко трудно да скочиш нали, на... на Spirit Breaker. И са с какво? Окей, okay, пускаме на слово, пускаме Blade Fury и той да. просто бие един чар, че си тръгва. Оооо! Oh! Да. И агресия на ботъм лейн, минус от Джоя. Това е да Nice Найс агрешен. Undying медуз Медуза взимат фърст да. Та... Опа, фелица е Батрайдера няма на за фарафлай. Чисти, плеп, чисти. Няма обаче деймич на, на това Блейд Фюри. Той Батрайдер е с 900 HP. Това е несериозно. сериозно. Честно, не Как ще имаш 900 HP, -ве? Ти лут ли си? Долу ужас. пак агресия, между другото, не знам да какво ще доведе. Не, че джойката успя е да си да не помпи джинго мастери. Са, Наре, да не, са, мастери. Не, не, он дай тук си заминава, Баунде страйка. Още един хит. Оп. И със сайдолоните им си -то прибира. Само беше си нова джойката да си не помпи джинго мастерито, съответно и бонус демиджа да идва. Ей, мидлейна. Уф, божмана се 26 крипа, стойка с 19. Време да преберем и последните лотър руни. И двамата с ботълчета вече. Тук Анденга направо се връща. Си се какво донесе, че не видях на медузата? От към реген ми... Медузата реген няма. Разчита само на Меджик Ланда. и той не донесе никакъв реген. Явам се конфидент. Не, не, томба. Връща се от Баундлес страйк. М тук май трябва да се обръща и да си бие. Си се бие. Мали по-рано трябваше да го направи това. Още един хит. М не, не, нямаше спал на тия да, да се лекне томба. Не да видим нашите момчета. О, -о отново дабл а, Venomous G от а, страна на фейлеца. Това път Spirit Breaker заминава. О, как го бейта с Hearing Guard. Мисло от лоу граундът да ти лутни си. Плеба обаче се качва. И добре, добре с poison Найс, найс. Другото, Много добре си дръпна очаквах... Ларда. Да. Грамно очаквах нашите да са агресивни и да се спечелят горе. Е, Вено Джигърнал стига, няма какво. Е, да видим, долу Медузата. О, тия стикове, беше останала без мана, Та обаче още не се е разминала тази опасност. Ей, долуните обаче, в които експайрнаха. Добре, бейтът за ладжоята, май няма задна тук, отново сме без мана на тая медуза. Boundless Strike, чак след 15, могат да чейсват, да, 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 Малефис от mc идва. До конца, момчета. до 2 конца. Хит, още да, два мчета, хит. Бъде, О, не, още един хит. Той е на и той умира тук. Баундли страйка след секунда. Шляп. Голямата палка. Ау, тук малко. Добре, екстендва джоята. Бъде, бъде. Трябва вижен, че. Да, трябва вижен. МС-то, добра е, тейк на агрото. Горе отново Батрайдер умира. Велица също ще бъде таксуван. Нищо. Ей, стига, бе, това са 11% баш само, без глупски приятели. да, ами да, е ти много преди стойко в лево лев 6. Да, и веднага с фокус файра и... го чисти. Оп, оп. Типовете обаче, френдли типове към нашите момчета. Той между другото е да прибрал регенерейшена. Бизием. Това да, лейн вече е спечелен. Ярви и долу. <laughs> Оу, Фелица порта на ботъм лейн. Това ще бъде второ умиране за тая медуза. Няма как да я е спасат. Всъщност Spirit Breaker, портва тулеят, приятелю. Чарджо обаче е И Undertower. Ма той сега Spirit Breaker и той умира. Не знам как си го помисли това. Боди блок от Фейлец. Още един хит от Джоата. Ето го, Джинго Пронизителен Shot от божимана. Направо от едното, ухо в другото. Тук сега трябваше да има като на тази игра Снайпер Елит Да, като го убиеш с хедшот и не ти да ти дава фрактурата Добре, <рък> <рък> right, този път доста по-грешен между другото, седма минута и нашите момчета вече водят <рък> с 3К лид Глянам, че денгът, директно се е насочил към Павис Окей, hmm, okay. <рък> мисля той си знае, да, има... А тук лардовете долу? Да им плеба нещо, ще измисли, също... няма да го агресира. Трещо бата ли? Е? Бата е с едно ка живот. А той гледам, че не си прави вангарда. О, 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 как няма да го агресира? Ей, то последния е, слаж. Е, това е слаж. как да е, да. То е последния слаж, тук си викам, не, крип ще умира и сега вече плева направо го чисти. Ама не. Да, гледам, че Батрайдера тук няма да влиза с вангарче или е нещо такова. Ми направо тръгва за оптерин кора. Очаквах да все пак да си има Вангарда. Нищо, че няма да го... А, че вече не работи така с... А, с разглабянето разглавянето и към Оптеринкора, кора. Но все пак. Да, BZM топът път е с дабл деймидж. Погледни го, това е с 4600 на 8 минута. Just saying. Bottom lane. О, отново. Double Venom с от фейлеца, Още един хит. Lodge. Не, не, не. Леле, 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 леле. Тук за секунди просто се обърнаха и го смазаха. Чардж, баш, не знам си какво. Обърна се undango, един дикей и чао. Чао, ванка. Почини малко. Даем си тук. Гледам, че след 600 гълт идва майда Або Жимана, дали му е тегло на мидел? Той даже никой не припарва до него. И сега Джойта даже му прави ботал рефил. Оу! Онай вечер имаше и ни скандали за тия ботал рефилове. <съква> <съква> да, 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 да. А сега Стойков. Оу, и Шакл, и Баунни страйка тук. Let's go! Само че Чарчът спирит Брейкъра. Грем, че съм Денг и двамата са тук. Пауършот. Да, Ман 200 1200 HP. 16 тайнс стигнат от декей. И да, преди 10-та минута нашите момчета прибират Мидъл Тауъра. Полева армии доста гучи горе. Или му е кулдаун обаче. Ма нищо, той е Батрайдъра, ласто е... Ласто е аут и все пак си издел Ring of бат Батрайдъра. О, я? Я? Ами Дамаров меча. Ами Дамаров меча, Това път просто беше разсечен. Нали, един път става, втори път няма. Мести uh, Местим се отново на bottom О, oh, не, всъщност оставаме на топ лейна. Защото стой, ако искаше да... да си отмъсти за този кил. Да, ама плеба. Това може би е uh, най дразнещото нещо, което си остава в историята uh, Blade Fury и Телепорт. В смисъл... Успех, нали? Успех буквално. Така, uh, we still Gucci boys. Все още сме си 3-0-1. 70 крипа, 21 ная. И сега е време нашото момче Лил Плеп да влезне си до да изфарми това батл фир. Аж 900 голд не трябва да се погрижи uh, за него в гората. Да, долу джойк. О, той бужимана е долу. Леле, какъв им прат на тая медуза. Да, да, със сигурност тук си тръгваш, приятелю. Така работи играта. Колкото и се порта дойдат. Ето го и Блек по от страна на Тойко... Да, Блекпол обаче не направи почти нищо. Също така да ги издържи за момента. Но да, тук е килинг спри, дабл кил. Ще успее ли да вземе и божиман? Оу, ако си мисъл саш бъкала. Уиндрън след Fairy 5 fire. секунди, Ферри Файр има и Magic Wand, с Божмана, Андайнга взима Triple кил. Тук е малко по или братан, Ами то е всичко тръгна от Блек да се зени. Къмитнаха на Тауър, тук беше малко... Давай, давай положението. Ако беше успял да хване и Дайнга беше там на ръбчето, щеше да е друг файт. Е, да, ако имаш и рефрешер и БКБ и Аганим, можеш и да ги солира, ама... <съща> ама... <съща> <съща> нали, късмет няма и те веднага, между другото, а, телепорт след телепорт, едно от друго, Отборна игра. Та, тук един батрайдер нещо чака. А ладжоята виж А той си мисли, че това е куриер ли бе? Май да. Пиши честно. Оп, ласо. Да, май идва и бизием. Не пропуска шакала. И да, чисти го, чисти го. Той е добре, че не би пара, защото един штука тук умираше. А той верно, не. верно си получи, че това беше коли. Това трябва да се клипне. А иначе, иначе не, не, знам... А... Не знам, не коментирахме решението, че всъщност уинтката няма да е индифюрил. За какво му е? Играя си, си го дозата? както трябва, нямаме доза тука. Играем си го както си му е реда. Вижте, даже първо не си взимат джаве нали, маунстрома. Взе си джавелинчето, след това прайси рода в Атоса. Та да се, е, но играеш офишълка за направо квалифаера за TI. А, леле, се горе с Венома с Гейла. No, Накъде done, го пусна? Той пробва да доджне. Ама нещо не го прецениха Фелец, Опит за tp няма ласо. И Фелец си тръгва от тук. Yes. <laughs> да, абсолютно. Дойдоха три героя за него. Медузата, между другото, 100 крипа, 1-3-3. Да, още 1200 голд за Митрио Хамър на Божеманчето и е готов с Маунстром. Това ще бъде Бриджик Глейпнир. Между другото, тази игра 13-та минута 9 на 12 доста по-разчупена. Да, и да. да. Малко... да малко... Айто го вече вангарда на, на Батрайдера. Явно са го направили забележка. Както беше тръгнал само... Риндоу, отново чарджо от МС-то, веднага обаче беше спрян. Това е чардж. Лъджовата е инстатипи. Той е виж какво става, лъджовата е 700 ингълт, само и е готов с дифюжъл, това е четворка манкинг. Да, това ще е много добре за... Просто това мънки с дифюжъл, някакси си импакт. Гледам, че плева сен и Аша. Честно ти че кажа, може би очаквах е... джигърната и той да има дифюжъл. Ама... Аз очаквах че... батлфюри дифюжъл, да. Да, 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 да. Ами то също с най-късно. Е Той си е взял само Blade of Алакрити. И може и да свичне. Може би е просто заблуд за кастерите. <сълт> да си знаем. Да в Дискорда да го питам. <сълт> <сълт> Не, дръпни го направо при нас. Да си каже. Един пангот има 1000 голд. Дали, дали тръгва да решва да има? Ми е интересно. Ма най-вероятно такова да... Ко да губи време. О, куриерът на медузата. Всъщност, Не, това е куриера на ФЕРИЦО, с целия Павис, който умря. А медузата... Идва си тайминга, между другото, на, на мантата. 15-та минута. Окей, иш Въпреки това е 1-3-3. И. И, да, и пак. Медуза, спя? Да. да, медуза е. Точно. Това, това беше най-логичното обяснение. Медуза е. Я да видим, сега тук има акция от нашите момчета. BZM направо влиза. Ето го рода Веднага пей оффа, фокус И год беше делитнат А сега топ лейн ще дефендваме тая кула Фокус файра след 3 секунди, бизи Без погрешен с този шакъл Ето го сега е ладжоята Лукон команд Стон гейс Не успяха да го локнат достатъчно може би Да, о, блек хол за Стойков. Тук го уважиха доста сериозно Андайнга ще успее да пребере пак. Стойко просто отказва да умре. Дабл кил пак за Андайнга. Плеп. Добре, Плеба успя да го, да го вземе. Всъщност не, Бизиен прибра голда. Пауършева, о, oh! красиво. О, чакай, we are no, not done yet. Три секунди, to да. To чисти, чисти. Има ли чардж? Да, има чардж. Това, че... Еми, oh, Батрайдър yeah. идва с ласо. Миндран. Че могат ли да го локнат? Добре, върти Божимана за момента. Ато, шакал, перфектен. Ма телепорт, това е лошо. Няма телепорт, уиндерланд. Пелец е портвал обаче. ще да. Направо да си ходя момчета, че... Somebody stop me, да, определено. Тук мега много стайлинг поинтс. Между другото да знаете, че мидленърът не играе за OG нали, не че нещо, ама да. Това беше просто красиво. Той ги а, върти пауер стойко. Мисът. Едно от друго. Се опитах да отбележа, че плево мря без да си пусне ута, което беше всъщност. Я да Един момент на мидъл, стойко. Няма, няма слажбък и чака го boundless страйк палката на закона от Джоята и Божимана отново се Киро Очаквах аз Глейпнир, ама в крайна сметка Божимана директно се насочи към Дифюжо и още 300 голд му само. И е готов. Тук ще решим проблема с тази Медуза. Определено. Да, да. След това Дифюжо, я да им плева, това е Мънки Кингчето ни. Вече се с А от тук не оставя на цели Фелец, Свена Мазгейла, няма значение. О, всъщност на цели. Ето би към команда. Божимана отново е навсякъде. Той път и undying на намаза. Unstoppable. Има ли още? Къде са другите? Та, иска да видя Лил Плеб. Не, той си продължава с NJH-та. Чичата, какво викат, сега ще, ще искат да пишат безим македония. Ужасни сте чат. Yeah, Та, още един дифюжъл. Вече е готов и то на линтката. И сега преспокойно, да. Глейпнир into Lincoln's. То Spirit Breaker, First Titan, гледам, че гласи Shadow Blade. А, за момента само го гласи. Един MC-то? 100 гол до да Octarine кора Всъщност е това крипче му Octarine кора на него. Много и... на не им стига да. като камит върху пангот. Аз пак да кажа, нашите момчета трябва да ги ядосаш и тогава вече се случват нещата. А тука, Еринко оставя долу? Лоджиота с инвизибъл руна. Гонят стойков някъде. Да, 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 да. Тук търсим жертви. Да, да, играем рано, се на момчета. Вече? А тая медуза, обаче след 700 голд, Вади бътърфлая и това не ми харесва. Защото... Медузе, как а, ти това, го каза това Медузе? Това ти кажа... Оп, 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 я да видим тука. Чардж към Фелеца, Стойков и това тука. Фелеца е wrong neighborhood, приятелю. Няма кой да довърши. виждам. Е okay, кажа, той то мис няма да работи срещу мана дрена, така че... Ми, да. <laughs> Кол Колко хита ще мисля според тебе, нали? Той гледам, че е джойката, но оправи ренби от Хеван Халбърт. Това за мен е най-голямата контра на Медузата. Тя е рейндж, 5 секунди направо а... няма да хитва, дизарм. А Стойков тук направо си набие Роулинг Тъндъра, не знам изплаши ли се, какво му стана? Не нещо. Да, след дагера чакаме аганим за него. Бизием завърши че глейпнира. И тръгваме на лов. Той ще бъде първия анданга. Ау... Само, че той май не го видя. Е, сега ще го види вече. Да, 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 да. На тази снимка си тръгвам, между другото. Минус анданг. Тук обаче... Все си мисля, че нашите момчета ще продължат. Тук ще изнагледат. Между другото, 20 минути минута има торментори. Рейм от джавата, скача от клон на клон. Тук са без енигмата между другото. Заста смело, но... Аз какво ти кажа за тази енигма? Мочета, вие фармихте, нали? Сега е мой ред. Тя ще си изфарма дагера, ще си изфарма бъкъбърто. или някой друг от Нигма фарми в момента, той хапва. Да, мога да тестват нещо. Да, гледам, че и той е за Бътърфлай. Дали няма да е пълно тук да скочи на МКБ и тая медуза просто да остане с пръст в Защото нейният вече е готов. Нали, Бътърфлай, гледам, че да. тръгва за, за МКБ. Не знам колко ще е удачно плеба и той да си не прави макъба. А така да е бътърфлай. Но да, ето е 21 минута. Влизаме за Рошан. И тъй това Рошан само от двамата мога да си го вземат. И са... So, Хилинг за мен е прекалено бъгало обилити. И супер много се радвам и, и уважавам плеери, които се дигат е, на 15 ти лава от таланта за Хилинг И да през 4 секунди ти имаш направо в фонтан в това е супер налепо, честно, супер налепо. Е. Особено и за пуш и за всичко просто е невероятен този хилинг върт. 5% макс е HP per second с тия. Това е отвратително. И Светкавич е рошен, by the way. Рим. МС-то 200 гол до дайера. Да, а той е вишен билда. Линкен си инто мъкава. При други устоятелства, може и при друга лунитка бих казал, може и да няма време. Май... Тук е много степна. out of position. Stone Gase. Лоджоята с ба... Boundless страйка. Ще могат ли? Свърши, 400 HP има само тази медуза. Шака. Уууу, нямаше да вот тук. Малко трябва да Виж, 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 какво правят. Лоджоята влиза. Тук обаче ласо за него, не успяха да го качат горе. Тъй ако сне команд, няма да оцелее достатъчно. Лил Плеб. Плеб. Трябва да помогнат на Плеба. Само че тук не знам кой трябва да дойде, че да му помогнат. Дагера чак са да е за енигмата. фелеца, че той ще бъде трипл килл за стойков. Не, Spirit брейкър успя да го аз бат и той току-що си закупи блинки. и между другото тия три калит, които ги имахме се изпариха. Ами тука не подходихме дисциплинирано със сигурност. Да, тука фул давай мод наистина. Оценихме и бая, че могат да извадят нещо. Ай, все още нямахме дайгера на енигмата. Добре, да някой да трябваше да го каже, аз ще го кажа. Типично по-български. <laughs> да. да си руинем играта малко. Та... Не, нещо, което не се е случило и нещо, което не се е виждало до сега. Uh... Stay tuned, boys. Иначе, гледам, пангото вече изкара башера. Uh, Аз очакваха ганим преди това башер, uh... Директно на башера. Това всъщност има логика, бе. Това сваш ваш бъкава. се един от ти ще прокне. Да. Yeah. Отиваме отново на лов, все пак имаме Ейджис. трябва да си върнем тоя лид, който имахме преди малко. Трябва да играем просто систематично да си взимаме кулички, да си изтваряме ми... мапа и Само ще, ще кажа, че вече имаме Dagger и Black Hole, това е. Мисля, че време е да видим един, а... един хубав Black Hole. Няма за къде да го пазим. Та... Медузата, взе си демон О, това е цялото мъка бъ. Ауч. Плеба обаче, стримгол продължава към тоя бътърфлай. ми е сега дали като го видиш ще се откаже от него или... Надявам се, въпреки се че е взел вече корта стафа. Тук имаме Формен Смолк. Та, еди, тук да ще кача триангъл, а? Та, ама, те мъчетата отиде да бият Торментор. Не знам дали се го фиксна ли това, обаче ако си погледнеш картата както е тъмно и мога да видиш, Inboard че бият Торментора. А, са? Добре, тук е тварица на би в Дип И... не, плеба, дай да е Шизе и, и Иглсънга. 1000 гол до Талисмана в Evasion да завърши той бътърфлайз си. Аааа, next item за Медуза да Скади. Много пълнояжна е Медуза. И са 18к. Ей, Медуза! Нали, наистина Медуза Которът е. Кото си говори, Медуза е. В момента в който обаче, от изкарах Еван Халварда, да ще поуспокои малко нещата. Поне за мене, защото за момента честно ти кажа, малко се притеснявам. Наистина да разчитаме на Блек Холл, който е малко questionable. Не, не, малко бяхме на шофьорското място, да се казва по време на играта, но с това плеп Молфа. ти не беше той виновен. те малко всички си бяха виновни и Божимана каза, аз си тръгвам тук и да видя топ лейна. А, 4 кали, 26-та минута. След 3 минути ще видим следващия рошен респаун, той сега изтича aegis на BZM. Не, тук пак минахме в Full Farm Mode. Мидъл обаче, ооо, смокът, дай дайнг и спирит брейкър, а? Джот и Фелец тука се въртят, а той би еме тука, да, ето тук ще му експира на Еджисът. Боже, е хубаво да... Би, ще, си, ще си трайкаме до следващия Еджис. Явно. все пак, все пак имаме Блэк ще имаме най-вероятно и Линкин до следващия Еджис. Нищо, но Нищо да чакат и мъка бъто на плева. Защото... Медузата определено... Ако, ако обаче и чакат скарито, то това е много близо до скари. Още 1200, нещо такова... Че те гъвня. Нищо. През това време обаче Zen двойка двойка долу. Докато топлейн вече пушват. Да видим дали ще останат съответно да пушат. Защото ако решат да трейдват... Не знам, сега си мисля, че ние имаме май по-окей Тауър хитъри. Особено с това атак спит на джигърналата. Да не говорим, че и божимана с един фокус фаер направо. Кулата ще изринат. И едва ли можеш да си позволят толкова да... А, да трейдват тауари, съответно с а, или, македонците с нас. А, тук обаче е 5-мен смолк. Някой трябва да бейтне този смолк. Ао, добре, добре, тук би... Добре, бе! Тук е от джоето, успяха да го своят от дървото. Ле, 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 Както казах, някой трябваше да бейтне, да танкне този смок и... И на някой случай е беше в джойта, което е много добре. Тото... Е 30 секунди и цели 250 голд. Нищо, те Абе, всъщност малко е риски без него, без локон команда. Не знам дали ще има достатъчно деймидж. Та 28 минута имаме Уиздем Руни. Тук що спауна Веднага някой да се насочи да я прибира тази Уиздем Руна. МС-то е с 3100, Гледам, че е селектнал някакъв Линкенс. Не знам, не турът ли да обаче не спира да, погледна, да расте. Сема за ми да снова го пуска. Ей, иначе няма да е честно. И плеба виж обаче, той му остави крип, че ще да го пусне на мидъл, да? И тука няма... <laughs> оп, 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 оп. А, така. Yeah, Съпсува го. Button. обаче е с Heaven Halbert. Ауч. Лошо. И, и за уиндката лошо. А, сега пауза страна на македонците, не? 18 на 20, 29 минута почти. Та да, пасивност с определено... А от фармат за един Тук не ми харесва изобщо. Та е пасивност наистина. Защото mm. Медузата е а, герой, който турбо много а, бенефитва от този Game. И са... Колко чайте ми... Както казва, чата мирише на трета, ама... Но... Абе по се е леко, ама нека не прибързваме. Не знаеш, един хубав брейк хол и... Да, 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 точно, слъс. точно. Аз все още държи байбак статусите, защото очаквам го. След, след 5 секунди ще видим респаун таймера на втория рошан. Трябва да и... хубаво да ви... и да го вземем. Две минути на Рошан. две минути на Рошан. Той пак ще бъде на ботъм рошан спот. Което пък не е в наша полза заради отпоста, като цяло. Дори ма те нямат байбаци. Но пък за две минути, както гледам, ще ги съберат. И съответно, байбак, след това на отпоста и пак се връщат в файта. А, на Божимана трябва да му е ясно това, защото историята помни играта с 15-те файта на Рошан срещу Иджи и така. Да. Та обаче, македонците вече искат да вземат позиция за това Роша, но не знаят, че още цяла минута има. Ем то се отказва от Линкена и си взе Ганим. Ами тя Ганим е мръсен буст, между другото. Да. И за мен това е по-доброто решение. Та нашите се групирали, о, тук ги видяха на мидъл. Имат хубав арт от ново македонците. Тук не ги видяха обаче на смолка. Добре, фогнаха нашите момчета и тогава. И тръгваме на акция, бойс. Тръгваме на акция. Лил Плеб има 2к гол. Та кула. Не, не, тая кула задължително. Не, бе, лошо. Тая кула ни беше а, асансьорът към Рошан, евентуално. Изчакват да. много интелигентно на македонците. Да, но нашите момчета ги търсят от джоята. Опа, тук видях какво Да, тоя път ричаха да сложат товар, това че македонците пак са подготвени. Ей, милил плеб. дали си му линки на него? Опа, батрайдера, ласо. О, блек, о, темсито. Укън команда, обаче веднага кесел на тоя блек, о, както очаква Стоун Гей за MC2 няма байбак. Плеба с дабл кил обаче, килинг спри, лъджот е аут. Ето го и първия байбак. Не, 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 тук е Бизиен трябва да се тръгва, плеба няма да има тая възможност. Dominating Double ви и Медуза. А От това се опасях да. Точно от това се опасях за Блекхола. Успя, но Медузата реагира да пусне е за човек, да. просто Супер бъгаво обилити И поне ще го направите интересно, има ще гледаме трета Да, Рошен вече трябва да е спаунал, точно така Рошен е спаунал Ние нямаме Black Hole за него въпреки, че 70 секунди. Ама... Не знам, може би още малко, ако бяха задържали тоя Black Hole. Това между другото беше формен Black Hole. Mm -hmm. Беше доста nice. То Така трябваше да се изиграе. Някой трябваше да, а, да бейтне, съответно MC-то да, да мога да джъмпне. И Wukong Command имахме, ама трябваше да задържим още малко Black Hole и така. Да, сега ще тръгват на лоб за това Батрайдър, който ми струва малко Mission Impossible. И това ще бъде втория рошен, обаче отива за господата от Тим Македония. Лошо. Медуза с Ейджис. Това няма да е никак приятно. Или може би Медуза Чиз. Както гледам Ейджис, да. Ейджис, Чиз отива за Стойков. Той е с Аганин Башер Дифюжил, гласи Линкен. Много лошо, наистина е много лошо. Манкинга 100 гол до Талисмана в Evasion. А като се сета колко напред беше, много се забави това. И... беше. 21 на 22, 33 та минута. Обръщаме аз пак на най Медузата е с 28 к почти Плева напредва. И то е с 21,5 почти 22. Ще пофармим още, айдес. Ами то всичко е в ръцета, на mc за тази игра. Да? Зато той си го пикна, той трябва да го направи. Да, ама наистина не го виждам този блек хол. Реално. Дори да не успее да пусне Стонг Гейза, тая медуза държи доста, в смисъл има 2300 мана О, само тя ако останава... Да, тя, ако само тя останава, останала, това е... е нищо че те май... Да, съседи се ще пробват да, да пушват Искат тия двойка мидъл Че молят Добре, фортификейшн, баунът е страйк за тази медуза, МС-то само блинкна. Бизиен посочи с фокус файера. Веднага припада таймана на медузата. Стойков. Тудип. Тудип. Рим, божимана. Ооо, oh, трябва, трябва бъха Да, божимана е дейт и няма байбак за него. Джойта джъмпва. Веднага го последва. Лошо. Минус двама. И лошото е, че божимана няма байбак. Имаме Black Hole, yeah. ама без Monkey King и без Уинтката не виждам как стават нещата. Това със сигурност тук нищо да оставят и сайд. 50 секунди без бизием. Колко му е до байбака? много, много. Лас са ганим. Лошо. Те тук нашите може може oh, да е колна. Плебъл обаче, Олни Слаш. Ще остай no, да убие no, някой. Не, всичко за медузата. Слаж бъкъл. Плюс баш. И тук лайп. Да, тук е лайп. Ух! Переца, байбак, ва. Ладжоята. Сега ще респауне след 3-2-1-0. Рак се пада със сигурност. Идеята е да не вземат още един. МС-то и той има байбак. Ако се наложи плеба обаче 70 се секунди без неговия... Между другото 30 секунди му за неговия байбак. Тая медуза е без мана. Не знам какви ги, ги мисли. Тая медуза може да и своя тейдж реално. тя има, няк ма... е. някакси един живот е по-окей да... Боджмана респаунва. Лоджоята чака. Не, не, тук ще го играят. Тук го играят. това, ето го Баунде страйка. Би луконда. О, ето го блек хола. Да? И тук добре, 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 добре. Чисти ги, чисти ги. Направо ги дигай да си ходят. Дигай ги да си ходят. We are not done yet, boys. Още ще играем тая. Взеха само един сайт. И тя намеле барака, аре. Ама тук, тук нашите ще си Деха биха си, без ама... кири. Че взеха, да, взеха. Ама убихме медуза с Ейджис, убихме втори път. Е това е комбото, което трябва да се случи между другото. Точно това е комбото, което трябва да се случи. MC-то гледам го си рефрешър. Да, трябва ни, трябва ни... Блехова да го има по-начесто. -по mm -hmm. Гледам, че да има байбак и Медузата също. Ще трябва да ги форснем тия байбеци и после да играем за убийството mm -hmm. на тия герои. Не мисля, че Медузата по-скоро ще дадат сайт, отколкото... отколкото да набият байбака. Освен ако нашите не почнат да хитват някакви тири четворки, има 4 секунди, те трябва да свиват... А... Не, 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 абсурд за тири четворки. Може ви... би... Бизием като изкара Аганим, макар че той е много далече от това Аганим. Да. О, от това фортификейшн? Нашите играят на два фронта, и през ботъм, и през мидъл. Ботъм пада със сигурност, поне тавъра. Е, добра, ве, стига го проква баш, това не е сериозно. 10 секунди само няма, може да повече. Не, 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 няма, няма. И добра, взехме тир тройка. А сега въпрос е дали не мога ги причакат просто някой да излезе и тук да е от ботъм лейна и да му се случи случка. Между другото MC-то вече има рефрешър. Да, има рефрешър. Ау, и те не знаят за него. Те, о, тук са двата блекхола. Стига да успеем да ги... Да, да, стига да успеем да го направим това, защото момчета от Тим Македония имат 4 байбака готови чакащи, а ние имаме само 2 на Плеба и на, и на в ръката. Бизиема обаче е в много тежка позиция. О, не, не, отива и го прибира. Отива и го прибира тук. баш. Това е дабл Няма как да, да го оставя на медузата. Абсурдно. Ей, и Майнбрейкър за тази медуза е, това е лошо. Това е лошо. Тия две секунди Сайланс са най-отвратителното нещо. Всъщност това още някой с Майнбрейкър. Да, Лил Плеп е с Майнбрейкър. Това гледам, че има за ганим, има и за Байбак. Уф, тя тук е въпроса дали ще го изигра отвратително гриди и, и си купи ганима Или... И пази Байбака. Плеп. Както прецениш. Ти, ти си керито. No но, нали. Ако бием, е за избора. Ако паднем, брат. Третата е за тебе. О, oh. oh, oh, я да busy, е? nee, не, им бизи. Пица тук не да отърве Стойков, Но, не, не, не. Ти пиялта. Няма как, няма как. Е, това, то малко... според мен е много no имбъл. Това трябва да бъде премахнато и от Сторма, и от, а, и от Пангото. Просто тия герои трябва трябва да бъде махнато от дота, това е отвратително. Той е портва на една локация, отишъл на друга. Да, Преба, още събира, 4к голд, още пазим. То колко му е байбака на него? Ти ли си 200 байбак? Абсурд. Още минута да видим третия рошен респаун. Да, той има да фарми две седмици. О Ботъм не става интересно. Ласът за лъджовата, Бизием точно това чакаше. Ела сега, ела, ела, ела тук. Ще дърпаш ти за косата. Да енда инга, Кейпи се евакуира. Щеше да е хубаво ако си вземем джема обратно. Реално има някакъв голд лид, ама то на тази минута... На тази е минута особено, е това е просто един файт. Буквално един файт. Слева виж колко плахо, взима си блейта в лакрити и отново остава да реши байбака. Тя мога да взема още един айтем. Е така, лекичко. цък, цък. О, медуза, оу, медуза тук Няма байбак. Защото си купи Блинк дагера. Да? Това ще бъде свит Блинк за нея, по принцип. Отгледам, че махнал е бутс. Управлявам бих си Шкефио да, да, да няма байбак. О, бърз, рошен респаунд обаче. 15 на секунди, в които то, му остават още 5. Е, една кобричка в елюгата. Фейлица тук е, е на... О, само че има изненада. да. Ма лардове и да, знаем го. Тук има ганимче. Уу, това ще е много суит. Ми, защото на пожимана едно ганимче било се усудило определено. Да, той без това се засилил към мен. Плеба тук, що си купи неговия, трябва 100 голд за байбака. На фейлица също не е лош ганима. Не го очаква Торошан, на мънкито също не е лош. Кола, но енигмата е смолкната там. Там че пада смолка. Падна ли на време? Засилиха ние имаме лар тука, да стане. Това път сме готови. Уш! Просто МС да стои назад и да, да избухва. Да, да, не го очакват. Не го очакват, ама смолка ти тръгват. Е, тръгват, ама... Е, стига, бе. Сега ще башна? Прибирай, прибирай, айте ми. Божимана, Добра е, добра е, добра е. Всичко прибира. Ей, че се заплеба. И вече имаме аганим на Бизиен. мс тук добра е, стои назад. Даже е с нинджа гиерче. Охо! Лева направо влиза. Добре, е, добра е. Медуз ще всичко. Тук обаче има силва да, реч. Да, трябва да е на. Баклайна обаче. Спирит иска BGM може да не му се получи, даже на... няма как да му се получи. Медузата май се поизмъкна. Да, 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 да. Двата сепорта са аут. Лошото е, че Медузата успява да типи аут не. И нали помниш 10к ли и да какво стана с него? А то нали взеха и Рошен и ганимчета е едно друго. И да, като убихме двата сепорта. От които сме взели почти 6k experience, 2k gold. Нямахме май детекшн за, за тази медуза. И са гледам, че има едно дъжче, ма се го качи в инвентара. А, божиманчето и той има дъста, ама нали. Гледам, че лъджавата няма. Е им фелеца Фелица е с джем. Ама той беше доста назад. То, веното не е от най-бързите герои, реално. Ние между другото сме си харесали мидлейна И двата отбора имат фортификейшн и мисля си баунде страйка тук от джоната Може би очакваш и хубава комитмент от медузата О хо хо А то критико? Е, Маре, не, не Те тук между другото са и без фейлеца Е само на 2000 живот това герой Изтръпнах Изтръпнах да, пелецът трябва да... да, А от в топлейна и направо го чакаме. Добре, е взеха аутпоста. Ще портне или на аутпост? Тук пак не чеква тази вишка с джеме. А, ще се караме след мача за виждане. Май-май. МС-то май. обаче гледам, че пак е събрал 3 и малко. Аз по-скоро ще следя на него, защото тук двата блек хола искам да ги видя. Между другото останала ни е само една последна тир двойка, която трябва да вземем, че да открием цялата база съответно. Да, само една последна. Да, Божмана вече са ганим, интересно ми е нали отрошена, интересно ми е какво ще вземе за Next, има 4700. Дали няма да апгрейдне Трямо... дифюжела, смисъл да, да стане диспърсър, защото това е много найс. И на мен мисля, ще да го видя, ама но то си му трябва в момента. О, да ху, ху, ху. тук е малко риски, бизием, о, бизием. Това е да го хванат. Да, ама, тук го усетиха. Отклон наклон, на клон, няма никой вкъщи. къщи. Оу, хванаха батрайдъра. Дали го хванаха обаче? Тук actually? Не, не, не успяха да спасат. Не, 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 не. Хлеб, трябва да лутва, трябва да лутва. Медузата отново е долу, МС-то, о не успя да пусне блекло, лошо. Има байбак, веднага байбаква. Лил плеч стил сега да е изчисти Undying-а. Медузата няма на. Да? Тая медуза умира тук, не знам ти ги, ги върши. Оооо, чисти. Чисти. Ето го и Ладжоята, back in the game. Kill за Lil Бойс. Минус трима за тим Македония. Мисля, че нещата се отиват към бой, бе. Изгърмяхме два, два байбака, обаче. Тия тримата, които умряха, буквално всички имат байбаци от тим Македония. А! Не успя да пусне блеккола преди малко. Иначе това управлено ще ще да е доста по файт. А сега Батрайдър горе. Божимана веднага портва. емсито и той се засилил доста. А тпл Нищо. Тир двойката. Време и е. Време е. Флеба оцеля, Все още е с Сейджис. И той е направо. хо мидел, мидъл, мидъл, момчета. Тук искам форсна ти байбаци. Ще има ласо бат райдъра. Тук дали няма да пробва да тайм на този Aegis? 30 секунди. Суиш слаш, омни слаш е на кулдаун. Добре, втора тир тройка. Тук ще трябва да се играе за... За мити и за Ботом лейн. Оу, mc то трябва да внимава, защото той е на дайбак. Трябва много назад да стои. И Знам, че иска да, да не набие перфектен Black Hole. Ревин, е тук. Boundless трек за Панголиара, който вече няма Rolling Thunder. Добре. И и напада. Плеба е без мана. Сега ще експари на Ейджисът и ще регенне на фул. Добре. Въпрос е обръщаме ли се? Иллюзии горе. Да. Трима от нашите нямат байба. Цяре им божимана. Всъщност. What? Абе, кой за ягъди е отрошено е? го за И добре, защо си купи пак ганим? <съща> нещо е... Нещо е сгъсил. На кой това Добре, тогава защо... Защо я е още един наганим? Сега Ча, чекни гнуш за всички, но не, няма, няма так What? А за стат? Само ще кажа, имам пари, угаждам си. Ама интересното е, че и го държи. Да и как? Добре, бе, чакай и е нагласил даже, че ти го консумва този гъни, бе, брат. Е, Anyway, да се фокусираме, тук ви Да, ама Ферец тук умира и е на дайбак. А, не, всъщност не е на дайбак. Ладжота е на дайбак и е МСИ-то на дайбак. Я Блек да им... на медуста! Време е ли, облеп да си свърши работата. Минус Медуза. Тук ще байбаква ли? И да байбаква, ние сме готови. Отново сме готови с Блек Hole. Рефрешерът току-що беше използван. Андайнга. Слизи след 5 секунди. Ролинг Тъндър. Оооо, Визиен обаче веднага го хваща стойко. Ска да пусне Rolling Thunder, Медузата байбаква също. И тук е минус от Джоя. Да, е това му е дайбак на него. Стонгейз е използван. МСТ ще го фанат и него, райдера. Да, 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 успя да го дръпне с ласо, тук е лошо. Тук е много лошо. Да, тук е много лошо. Шит. Шит. Не знаеш какво е това, това са тира четворки, направо се влиза. А имаше телепорт, не знам дали имаше възможност да ти пиял още преди... По 3 минути са кулдауните на тия байбаци. Би трябвало да им е ясно, със сигурност трябва да си ги тайм, нали? 4 в 5 е то, файт, поне да. няма има И плева няма Омни Рапира. Рапира, на Медузата mm, Да бе, искат да ендват, няма какво Направо смолкът и влизат Даваха чи... Божма, да е чиза на плева. Ти виж какво прави то грозен герой. Плеп! Сайлон се обаче. Ау! Добре, поне успя да спусне плейфюри тук. Чиза ще успее да го пусне. Да, успя. Бизием, дейт, инстър байбак, Swift slash, още е кулдаун, обаче Omni slash е плеба, има байбак и той, ще трябва да го ползва. Оп, Бизием, опит за шако, не се получи, директно фокус с фокус фаер, стойков, сега обаче buy back и плеба. ще ме байбак и плева. Със сигурност Медуза сръця, няма, най файна дай бак и я сръпира, от Божимана, оу, тук обаче успяха да я запалят жива хлеб. Имаме ултимат, имаме ултимат да, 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 да. От... Добре, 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 добре. Анданга. Без мана вече, плева чейсва, да дед, ау за малко дла джоята с баундли страйка да успея да кенсъл, не? Това е типи аут. Уу! 10 секунди ем сито и той се ражда. Ебати, играта става човек 50 yeah. минути, аз съм шокиран. Ако бяха убили Медузата с тази рапирка... 33 на 35 да, Между другото, има Рошан? Да, има Рошан. Пак има Аганим, защо не го дадат на пожимана? Гледам, че няма. Нали? Гледам, че няма, ама още държи Аганима, by the way. Има окънсюнат и още продължава да го държи. Да, ваше, да тук ще има въпроси между другото. Hey, yeah, yeah. Елица и той се ганим, че... Само джота джота е няма ганим, май, както гледам, да. Само джота не няма е ганим. И е, сега вече има. Лио отново за него Ейджиса. О, тук ще има опълченците на шипка, обаче това път македонския вариант, май. И има отново два Black It's now or never, boys. Тук буквално е Winner takes so. all имаме още едни 30 секунди, дето трябва да се опитаме да ги използваме, ама То е просто Батрайдер много тежи с две ласа Добре, Лил влиза Вече хитва бараките, вече ги няма тия бараки до... О-хо-хо-хо! О! Успя да блинка аутне, стой ков Веднага го типва, TMC to Refresher Аре влез, аре влез, нали си смел, влез Това няма тук, мат на панго. Как направо вече пръста му трепереше. Просто... Не го натисна умишлено. Просто се беше разтреперил прекалено много и успя. А, Божмана, сложи я има в бакпака, че той дали ще работи. <coughs> а дифюжела още не... О, той също с камите тук, Божиманчето. Я им, какво си е купил? Бубата си бе. Ммм, Трябва с левел 2, аз ще ги чакат горе на триангала. Последната тир двойка, това е, трябва да падне тая кула. Сега обаче, оу, тук смоква, има, ще видят фейлица. Той е с нинджа гиър. Добре, лард, ама някой трябва да ми брейкне смолк. Евакуацията е на ниво обаче. Много потна игричка се получи. Идея си нямаш. 60 секунди до рефрешера на MC-то. Медузата все още държи дивайн рапирата. Гледам, че е селектнал някакъв аганим тук. Да, знаят ги, знаят ги, брао! Да, ама това лард. Е, хитни. Добре, е сега със сигурност вече. Има някакъв секът релик на, на джугера. За нули фари, по-скоро рапирка, май. По-скоро рапирка, защото... Не, да, 0, да, 5, да. Идва, идва 0, да, да, да. Идва, Нули фар ли е? Да, да. Да, нули фар. Което между другото в случая може да е по-окей, отколкото рапира. Тя тир двойка със сигурност няма да я е пазат. То риски е. Бизиеми, той го си рефрешър. Поне има и аркейн руна. Да, Сваляме ли още една тир тройка е въпроса. Ладжовата чака, готов за това Boundless Strike. Медузата обаче излиза от базата. О, oh, я да видим им плева. Влиза направо звън Дайнга с Sweet Slash. Бушмана сега ще портне на него по с трава от лева 2. Стойко. О, търсете енигмата. Да, да, имаме Edge. Ето го плея за Медузата. Веднага Кен над унат. MC Има байбак. Въпросът е дали ще влезне. Лукон команд. Лил плеп. О, той плева е чисти! Let's go! Даже я е рапирата е Направо да я колват. Пиши я. Пиши я. Няма байбак за медузата. Две минути. Байбак след байбак от страна на македонците. Остане им още един настойко. Бизием. Ма ще го форсим да го ползва и него. Точно така. Дабл килл. И направо се насочваме към последната тир, тройка бойс. Лил Плеп се срапира, това беше може би най-яки най най онни Слаш. Няма, тук вече не го спасиха манта, иллюзиите, нищо. Омни Слаша направи прекалено голям деймидж. И време е за тир четворки, бойс. Фортификейшн страна на тим Македония. 80 секунди нямат кери, не знам какво мислят. А тук, керина, кой, кой се лъкуме? Е. Фейлец естествено пред фонтана. Да, ама тир четворките. Една от хули близнаци вече няма. Елица даже типва. Ето го Блек е трима пред фонтана. И е време да бъдат изчистени в Македония. GG, бойс. GG. Да. 2 на 0. 55 минутна игра. Това определено беше бахти intense гейма. ще си факин джиджи това. Няма да лъжи, припотих се. <laughs> няма да лъжи, припотих се. МС uh, до тук накрая. Нали, няма как да, да няма стайлинг Black Hole, ама... Крайно време беше да, изключително е, трудно, трудна, трудно игра си, за енигмата. Трудно си направихме играта, но... Но все пак, щом свърши добре, значи всичко е Ние още от драфта играхме малко на хандикап. Да, да. А даже не малко ми много. Не знам дали той си искал енигмата или някой го накисна да играе енигма. Съответно, ако някой го е натиснал, има доста да черпи. Смисъл, длъжник е. Няма да лъжа, длъжник Но, по цяло, имаше много контент тази игра. И от Божимана. И... Да, клипнах, клипнах си аз някакви неща. Да, да, имаше и някой друг Black Hole, а ни Slash на плеба накрая беше просто. Аз не разбрах, то сме медузата. Те тръгнаха да търсят MC-то. Че да не пусне блеха, да не джъмпне. И също време май забравяха, че Медузата да е на дайбак и срапира. И, и вече е 55-та минута и то джигърнаут. Juggernaut... Абе, кой е май прай деймич. Той какво си вика? Смисъл, аз влизам с, а, с Силва Ред, ще пусна манта иллюзиите, те ще дължат, нали? Аз ще го разделям ни Слаша. Е, да, бе, на тая снимка го разделям, <laughs> да знаеш. Много <laughs> за малко, да. Е, да. като цяло много пъти го хващаше ще... да си го, така, си го накаже мъжката. Реално. Ние, ние трябва да сме за момента първи в групата, защото аз това македония, да си играе срещу Азербайджан, не го броя, то дефолт-win. Да, реално да. Да трябва да си свършим работата. Да. Да си свършим работата и да видим на полуфинал срещу кой ще сме и. Да се надяваме, че ще успеем да сме отново с, така, с всичките а, титуляри. Но се надявам, защото yeah. определено момчета доста контент правят. А ние защо сме 500 човека, не знам. Anyway. Ево, ата, boys. Е, това искахте BG Team, ето ви BG Team. Та, следващия матч е утре в 1 часа на обяд. Играем срещу Азербайджан. И, и там, според мен, нещата трябва да са още по-лесни защото кото и да си говорим и респект, респект, ама да, смисъл... Класата хартия... беше тук на ниво, това е. Да. Просто... Ни беше по-трудният -по противник със сигурност. Определено. Аз нямам търпение. Тя да задам аз и въпроси. А... главно на Божимана. За тия ганими. съм е много интересно. Нямам търпение да науча отговорите. Със сигурност, утре, утре ще ги коментираме на стрима. А, за въпросите, нали съответно, кога е следващия матч, утре в 1 часа. Утре в 1 часа, съответно той стримът ще започне по-рано, защото в 1 часа е играта. А, някъде 12.30, нещо такова, аре един без 15, а, аз съм готов вече съм пуснал стрима, да почнем да се посебираме. И да, Boys and Girls, BGT има, BG Dream Team, -a. отново ще има а, нужда от вашата подкрепа. Както им викат срещу азерите. А... Румъния е близо. А утре, който, може, който може да налазва, защото става тева тигрите. Айде, айде, не са най-работните, да не се правят. Да не се правят, не са най-работните. Утре един час всички тук. Нали? Мода, да, да реднем някой между другото. За ами, финал да го зарадваме. То ти трябва да рейднеш, понеже ти си с, да. а, с, акаунта. да се да кой е гатачето ли да рейднем. Газ. Секунда да си вземем и довиждане с чата. Бойс, мерси, че се събрахте 450 гледам в момента. Ева Арка, наистина, повече от очакваното, много повече от очакваното. Само да вметна, че мейнстрима вчера а, го гледах 120-30 души. Та, в момента ние сме мейнстрима, така че... Да се спасяват. Да. И... Бой сутрин един часа тука. Тя ви райдва Гатачто, Поздрави на него. Браво на нашите момчета. Надяваме се само така, още по-силна игра, а, да спрем с простотиите и да покажем наистина, че ние сме топа на топа и да си вземем и купата от Румъния. Купата е наша, да. Да, купата е наша. Аре бойс, чао и ще видим утре.